Те кимнаха с глави в знак на потвърждение, а най-възрастният отговори от името на всички. Проклета да остата, която би издала мястото на някой бял. Вярвам ви, единствено аз знаех къде се намират съкровищата, ала един бледолик ги откри. Той намери една част от тях и тази част трябва да бъде скрита на друго място. Ще ми помогнете ли? Ще помогнем. Тогава се закълнете в душите на вашите бащи, брати и деца, че няма да издадете новото скривалище, и никога няма да пожелаете и най-нищожния предмет от съкровището. Заклеваме се, прозвуча наоколо. Погрежете се първо за конете и след това елате. След като осигуриха достатъчно паше за животните, червените фигури изчезнаха във входа на пещерата, в която сега настъпи изпълнен с тайнственост живот. Отвъността на само един, който трябваше да надзирава конете и гарантира успеха на начинанието. Работата продължи цялата нощ и едва на зазоряване миштеките изпълзяха един след друг от пещерата. Всеки от тях носеше със себе си товар, който струпаха на куп. Това бяха нагиците и най-едрите късове злато, както и накитите, които Унгер си бе избрал. Така, рече Бизоновото чело, като разгледа купчината. Вържете всичко това в един ден и го натоварете на коня. Това е подаръкът на миштеките за единствения бял, който видя съкровището на кралете, защото аз му позволих. Нека го направи щастлив. Товарният кон, който бяха довели вчера с немеца, бе натоварен и бизоновото чело се върна още веднъж в пещерата. Предното отделение сега беше почистено и съвсем празно. Той се огледа още веднъж. После отида до единия ъгъл, където от земята стърчеше възпламенителен шнур, запали го с факела и се измъкна бързо от пещерата. Всички се отдръпнаха надалеч и зачакаха. Минаха няколко минути, след което се разнесе приглушен тътен земята потрепера, тъмен дим плъзна по планината, скалите се напукаха, отломъците бавно се наклониха и затъркаляха с бунтене. Входът и предната част на пещерата бяха затрупани. Потокът закипя над развалините, отначало диво и бушуващо, но скоро си проправи път към старото корито. Достъпът до съкровищата на Миштекските крале бе затворен. Протегнете ръце и се закълнете още веднъж, че ще мълчите до смъртта си заповяда бизоновото чело на хората си. Индианците изрекоха клетвата и всеки един смяташе, че е по-добре да умре, отколкото да наруши думата си. Хвърлиха дълъг прощален поглед на мястото, където през последните 24 часа се случиха толкова необикновени неща и се отдалечиха в галоп. След раздялата си с бизоновото чело в планината Елрепаро Апачът се върна в хасиендата и завари обитателите и потънали в дълбока скръп. Ема седеше край ранения си годеник и никаква не се показваше. Нейното краткотрайно щастие бе помрачено. Водена от желанието да я утешава и помага при грижите за болния, Каря беше отишла при нея. Хасиендерото веднага бе изпратил най-добрия ездач до Монклова да доведе опитен лекар. Като видя главатаря на апачите да слиза от коня, побърза да отиде при него и се осведоми за случилото се. Свикнал с обичая на червенокожите, той се обърна към него на ти. Сам ли си? Запита. Къде е текалто? При планината Ел Репаро. Какво прави там? Не ми каза. Чух, че е свикал индианците. С каква цел? Не го попитах. А къде е граф Алфонсо? Не мога да кажа. Арбелец отстъпи крачка назад и възкликна негодуващо. Не ми каза, не го питах, не мога да кажа. Това не са отговори, които човек желая да получи. Апачът го успокои с ръка и отвърна. Нека моят брат не пита за неща, за които не мога да говоря. Вождат на Апачите предпочита делата, а не думите. Но аз искам да зная какво се е случило в планината дъщерята на мищеките ще ти каже. Тя също мълчи. Бизоновото чело ще се върне и ще разкаже. Нека моят брат ме заведе при гърмящата стрела да видя раната му. Ела! В стаята на немеца завариха двете девойки. Ема потънала в сълзи, а индианката в дълбока скръп. Раненият се мяташе в леглото. Той сигурно понасяше големи болки, ала държеше очите си затворени и не издаваше никакъв звук. Дори и когато мечешко сърце опипа главата му, болният си болезнено лице но остана безмълвен. Как стоят нещата? Попитаха си ендерото. Няма да умре, отвърна вождат. Постоянно да се налага нов раменик звезда. Звезда раменик, антхилис вулнерария. Бележка на преводача. Лекарят ще дойде утре. Травата орегано е по-умна от лекаря. Има ли моят брат някой вакуеро, който е добър ездач и ловец? Най-добрият миловец и стрелец е старият Франциско. Нека го доведат и му дадат добър кон. Той ще ме придружи до команчите. До команчите? О, Боже, какво ще търсите при тях? Моят брат не познава ли команчите? Ние им отнехме пленниците. Те ще дойдат да си отмъстят. В хасиендата, толкова далеч, червеният мъж не знае разстояния, когато иска да си отмъсти и вземе скалпа на своя враг. Команчите със сигурност ще дойдат. А защо трябва да ги пресрещате? Да разберем по кой път ще дойдат. Не е ли по-добре да останеш тук и разставим постове? Главатарят на апачите предпочита да гледат със собствените си очи, а не с очите на друг. Моят брат гърмящата стрела искаше да се отправи срещу кучетата команчи. Сега той е болен и аз ще свърша това вместо него. Тогава потегляйте за Бога. Аз ще наредя да извикат Франциско. След четвърт час вакорото беше на лице. По външния му вид се виждаше, че е най-подходящият човек за една такава езда. Когато разбра за какво става въпрос, той веднага даде съгласието си да придружи апача. След като се снабдиха с необходимото за разузнавателния поход, те незабавно потеглиха. Двете девойки останаха сами с ранения и Ема отново започна да рони сълзи. Странно беше какво въздействие оказваше близостта и върху изпадналия в безсъзнание болен. Видеше ли, че чувства болки, тя хващаше ръката му и започваше веднага да го милва по лицето. От време на време целуваше бледото чело или устните, от което чертите му се отпускаха и болките сякаш изчезваха. Виждаш ли, че ме познава? Обърна се Ема към индианката. Но той не те вижда, отвърна Каря. О, той чувства, че съм аз. Не тялото, а душата му възприема близостта на онази, която го обича. Ах, никога да не беше тръгвал за планината Елрепаро. Колко съм ядосана на твоя брат Текалто, че го взе със себе си. Текалто го е сторил за добро. Искала е да му покаже съкровището на кралете и да го дари с част от него. А ти искаше да дадеш съкровището на графа. Опрекна я Ема. Можеш ли да ми простиш? Попита умолително индианката. Прощавам ти, защото зная, че любовта е по-силна от всичко друго. Ох, само да оздраве, травата орегано ще помогне. А не искаш ли да надникнеш в пътните чанти? Не, стори го вместо мен. Нямам желание да гледам това, което принадлежи на Алфонсо. Бяха намерили багажа на графа. Състоеше се от две обемисти, добре натъпкани чанти, които сега индианката се заеда отваря. Не намери нищо необичайно, докато не взе от пода втората чанта. В нея откри едно писмо, изпаднало явно от джоба на някоя от дрехите в чантата. Тя прочете няколко реда. Беше писмото доставено от бързия вестоносец. Каря погледна бързо към приятелката си и като забеляза, че вниманието на Ема е съсредоточено в болния, ловко прибралиста. Мексиканските коне се отличават с голяма издръжливост и бързина. Мечешко сърце и вакорото Франциско полетяха като вихър с животните си на север. Още преди вечерта стигнаха мястото, където бяха нощували с двете дами, но не спряха за почивка, а продължиха по пътя, по който тогава бяха дошли. Вечерта вече започваше да се спуска. Внезапно мечешко сърце спря коня си и погледна към земята. Вакурото стори същото. Какво има? попита той Апача. Но това са следи? От много конници, потвърди индианецът. Идват от север и завиват на запад. Да разгледаме дирите по-внимателно. Те слязоха и грижливо прегледаха конските отпечатъци. Много са речи апачът. Около 200, допълни Франциско. Мечешко сърце кимна в знак на съгласие и посочи един отпечатък от копито, чието ръбове бяха все още рязко очертани. Да, обади се с огрижена физиономия вакуерото. Имали сме късмет. Минали са от тук едва преди четвърт час. Вождът се изправи стремително. Напред. Трябва да ги видя. Яхнаха бързо конете и препуснаха подирите те водеха навътре в Сиера. Последната дневна светлина вече догаряше, когато забелязаха погребена на издигащото се пред тях планинско възвишение тъмна змиевидна линия, състояща се от ездачи. «Команчите!» – обяви пачът. «Да, правилно!» – Асцуас, хвърлили се око на хасиендата. «Ще се крият до сутринта в планината!» – отвърна главатарят. Нека моят брат се върне незабавно да съобщи на Хасиендарото, че неприятелите идват. Мечешко сърце ще остане последите на врага, той трябва да знае какво правят. С тези думи Апачът се обърна и препусна, без да се интересува дали вакуерото ще изпълни нареждането му. Пър Диос, промърмори Франсиско. Индианецът е доста странен човек. Да се осмели да тръгне сам срещу 200 неприятели. Каза какво да правя и потегли, без да се сбогува или да види дали ще го послушам. Той обърна отново коня си на юг и подкара обратно по пътя, по който бяха дошли. Франсиско, трябваше да отнесе лошата новина, колкото може по-бързо в хасиендата. По тая причина той напрегна коня си и към полунощ стигна имението. Тук всичко бе потънало в дълбок сън, само Ема будуваше край леглото на любимия си. Поради това, вакуарото се обърна първо към нея. Тя събуди баща си и старият Франсиско веднага бе прият от него. Вярно ли е това, което ми каза Ема? Попита Арбелец. Идват ли команчите? Да, вярно е, сеньор. Кога ще дойдат? да не би още днес. Не, днес още можем да бъдем спокойни. Много ли са? Около 200. Санта Мадона. Какво нещастие? Те ще опустошат хасиендата. Това не ме плаши, сеньор, възрази сърцатият старец. Те ние имаме достатъчно ръце и оръжие. Далеч ли е мястото, където ги видяхте? Шест часа нормална езда. И те не са се насочили директно към хасиендата. Не, това и през ум не им минава. Навлязоха в планината, за да не бъдат открити и навярно няма да се покажат до утре вечер. Все пак трябва незабавно да вземем предохранителни мерки. Ох, ако сеньор Унгер не беше ранен. Но вие можете да разчитате на вожда на Апачите и Бизоновото чело. Бизоновото чело е още в планината Елрепаро. Веднага ще изпратя да го повикат. Да отида ли аз? Ти си уморен. Уморен? засмя се старият. Конят ми сигурно, но не и аз. Ще взема друг. Знаеш ли къде да намериш главатаря? Не, при извора на средния поток. Добре, сигурно ще го открия. Сега да разбуди ли хората? Да, събуди ги. По-добре още от днес да сме на штрек. Старият Франциско удари гонга, след това ях на коня и се отправи към планината Ел Репаро. Четвърт час след заминаването му около хасиендата бяха запалени няколко огъня, които така осветиха околността, че сигурно никой индианец не би дръзнал да се доближи до къщата. Старият двакоеро се натъкна на бизоновото чело, тъкмо когато той се канеше да потегли с мищеките си от планината Ел Репаро. Защо идваш? Какво се е случило? Запита бързо вождат. Веднага се връщайте в хасиендата. Команчите са наблизо, извика Франсиско. Очите на индианеца блеснаха. Толкова бързо. Кой го каза? Попита той. Аз самият ги видях. Аха! Къде? Франсиско разправи вчерашната си езда. Ако е така, още имаме време, рече Бизоновото чело, команчите ще изгубят няколко скалпа при хасиендата Дел Ерина. Що мечешко сърце е след тях, няма защо да се безпокоим. Няма да ни избягат. Те препуснаха в галоп към хасиендата, където завариха всички в движение. Арбелец лично посрещна киболерото и се осведоми за мнението му. Главатарят се огледа и като видя бойните приготовления, поклати глава. Да не би да смяташ команчите за индианци Дигер, попита той. Не, отговори Арбелец. Дигер са глупави, ала команчите не са. Защо са тогава тези приготовления? Санта Мадона. Може би не трябва да се браним. Ще се браним, но по друг начин. Команчите ще изпратят съгледвачи да преценят положението. Ако искаме да ги отблъснем, не бива да подозират, че знаем намеренията им. Да, тук имаш право. Следователно, трябва да извършим приготовленията си тайно. Колко мъже имаш? 40. Достатъчни са. Има ли всеки пушка? Да, пушките на всички са добри. Мунициите също са достатъчно. Имам дори топове. Топове. Смая се червенокожият. Да, четири парчета. Не го знаех. Откъде ги имаш? Нашият ковач ги изработи през дългото ти отсъствие. Главатарят поклати недоверчиво глава. Ковачът ги изработил. Струват ли нещо? Да, изпробвали сме ги. Цевта е провъртяна от желязно дърво, обкована за здравина с пет обръча. Невъзможно е да се пръснат тогава става. Ще стреляме с стъкла гвозда и стари железа, въздействието ще бъде ужасяващо. В такъв случай ще се нуждаем от повече огньове. Нападението сигурно ще се извърши през следващата нощ. При това трябва навсякъде да е тъмно, манчите да си въобразят, че сме потънали в дълбок сън. Веднага, щом се приближат, ще запалим огньовете и осветим околността, за да имаме сигурна цел. Можем да струпаме огньовете върху плоския покрив на къщата. Това е умно на всеки ъгъл ще се издигне по един голям куп дърва, полети с петрол. Ще бъде достатъчно за целия плац. А къде да поставим топовете? Веднага, щом се стъмни, ще изкопаем окопи до всеки ъгъл на къщата и ще ги настаним зад тях. Трябва да ги разположим така, че да могат да обстрелват две страни. Уф! Възклицанието се отнасяше за един ездач, който премина на запенен кон през портата. Беше апачът. Мечешко сърце, извика арбелец. Откъде идваш? От команчите. Отвърна червенокожият, скачайки от коня. Къде са те? На Елре Паро. На Елре Паро. Запита бизоновото чело. Там ли е бивакът им? Да. Следвах ги до планината. Стигнаха там едва след полунощ. От коя страна бивакуват? От северната. Уф. Ако те, миштекът прекъсна, после добави тихо, така че само апачът да може да го чуе. Ако те намерят графа, който беше определен за крокодилите. Отвърна също така тихо апачът. Команчите действително наброяваха 200 души. Предвождаше ги един от най-прочутите им главатари, наричан Арика Тук, черния Елен. До него яздаха двама съгледвачи, които много добре познаваха местността около хасиендата. Така че не биха могли да сбъркат посоката. Яздаха из планините по индиански маниер, сиреч един след друг, без да подозират, че са следвани от вожда на апачите докато стигнаха най-сетне северното подножие на планината Елрепаро, чието склон изкачиха и спряха сред гъстите дървета на гората. Моят брат знае ли тук някъде място, където можем да се скрием през деня? Запита черния Елен един от водачите, който се замисли и отвърна. Да, на върха на планината. Какво представлява мястото? Руини, в чието двор има място за хиляда войни. Познава ли брат ми добре мястото? Няма да се заблудя. А смята ли моят брат, че първо трябва да разузнаем? Така е по-добре и по-сигурно. Тогава да отидем двамата. Останалите ще чакат тук. Те слязоха от конете, взеха оръжията в ръка и навлязоха в гората. Индианецът притежава вродено чувство за ориентация и изострени от тренировки сетива. Така, че е почти изключено да се заблуди. Водачът вървеше с очудваща сигурност през тъмната нощна гора към руините. Вождат го следваше. Въпреки поражданите от мрака трудности, те стигнаха полусрутените зидове на храма и започнаха щателно да го претърсват. Не намериха следи от човешко присъствие и вече бяха стигнали до убеждението, че могат да се чувстват сигурни, когато изведнъж спряха и се услушаха. Беше прозвучал един крясък. Крясък, който сякаш не произхождаше от човешко гърло. Какво беше това? Попита черния Елен. Никога не съм чувал подобен звук, заяви водачът. В този миг крясъкът прозвуча още веднъж. Продължителен и ужасяващ. Човек, обхванат от смъртен страх. Къде беше?, запита главатарят. Знам ли? Ехото заблуждава. Да излезем от тези зидове. Индианците се прехвърлиха през руините, излязоха на открито и когато отново прозвуча потрясаващия вик, разбраха от коя посока. Идва. Двамата продължиха да се промъкват предпазливо, стигнаха брега на езерото и вече вървяха край него когато крясъкът се разнесе непосредствено пред тях. Червенокожите се славят железни нерви, но въпреки това се стъписаха, когато злокобният глас отекна тук до тях. Тук е, рече водачът, във водата. Не, над водата е, поправи го главатарят. Слушай, това плискане и тракане май от алигатори. Водата проблясваше от движенията на животните. Алигатори са. Вижда ли моят брат проблясъците? И човекът да е сред тях. Невъзможно. Не, на тях е на това дърво. Арика тук посочи кедъра, до който стояха. Тогава трябва да е вързан. Крясъкът екна още веднъж и те чуха, че идва от въздуха, между водата и короната на дървото. Кой вика? Запита високо вождат. Помогнете! Прозвуча обратно. Къде си? Вися на дървото. Уф! Над водата. Да! Елате бързо! Кой си ти? Испанец! Испанец, бледолик, прошепна черния Елен на спътника си. Да си виси. Въпреки това, той продължи да пита. Кой те закачи там? Двама враждебно настроени червенокожи. Уф, възкликна вождат. Закачили са го за отмъщение. След това, той запита, кои са били червенокожите. Един миштек и един апач. О, елате, помогнете ми. Не мога да издържам повече, крокодилите ще ме разкъсат. Миштек и апач, произнесе тихо главатарят. Те са наши врагове. При това положение ще го спасим. Но първо да осветим с огън. Той отиде бързо до един храст, който при промъкването си насам бе забелязал, че е сух, начупи го и отнесе снопа до брега. После извади пунк със звезда си и го запали. Огънят се издигна и освети алеята. От дървото висеше близо до водата един бял със свити крака, а под него тракаха с челюсти алигатори. Звезда Пункс прери на огниво. Бележка на автора. Това е голямо отмъщение каза черния Елен. Нека той отговаря на въпросите ни, без да се страхува от алигаторите. Той се покатери на дървото, хвана ласото и издърпа до някъде Алфонсо, така че да има сигурна дистанция до чудовищата. При светлината на огъня, последният бе видял индианците и по краските бе разпознал, че са команчи на бойната пътека. Разбрал всичко това, той вече се виждаше наполовина спасен. Защо те закачиха тук червените мъже? Продължи да пита вождат защото се бих с тях с намерението да ги убия. Бяхме врагове. Защо не си убил кучетата? Апачите и миштеките са страхливци. Това бяха мечешко сърце, главатарят на апачите и бизоновото чело, главатарят на миштеките. Мечешко сърце и бизоновото чело, извика команчът. Къде са сега? Освободи ме и ще ги имаш. Ще бъдеш свободен. Черния Елен започна да тегли ласото с всички сили и скоро графът лежеше, опрян с горната част на тялото си на големия клон. По този начин команчет освободи ръцете си. Той извади ножи и преряза ласото и вървите на испанеца, който въпреки слабостта си сега бе в състояние самостоятелно да се крепи. «Ах!» – възкликна той. «Свободен!» – «Свободен!» После процепи възторжено нощта. А сега отмъщение. Отмъщение. Ще имаш възможност да си отмъстиш, рече Команчет, виждайки в негово лице евентуален съюзник. Но защо крещиш толкова? Гората има уши. Никой ли няма наблизо? Никой! В планината няма никой, освен тези проклети алигатори. През целия си живот няма да забравя тази нощ. Не я забравяй и си отмъсти. А сега слизай с мен. Те се смъкнаха от дървото и едва сега, когато почувства твърдата почва под краката си, Алфонсо разбра, че е спасен. Благодаря ви, каза той. Поискайте от мен всичко и аз ще го изпълня. Команчът отговори спокойно. Седни при нас и отговаряй, каквото те запитаме. Като се настаниха на тревата, изпанецът протегна изтръпналите си крайници с наслада, каквато не беше изпитвал през живота си, и попита: Команчи ли сте? Да, аз съм вождата Арика тук, черния Елен. И се намирате на боен поход. Индианецът кимна. След това запита: Познаваш ли хасиендата дел Ерина? Как се нарича мъжът, който живее там? Педро Арбелец. Има ли той дъщеря? Да. А при нея и една индианка от племето на миштеките». Да, това е Каря, сестрата на текалто. Сестрата на бизоновото чело, повтори смаяно главатарят. Уф. Команчите не го знаеха, иначе щяха да държат двете склав по-здраво. Зная случая. Знаеш ли го? попита черния Елен. Да, защото те живеят при мен. При теб. Твоят глас говори с загадки. Аз смятах, че те живеят в хасиендата. Не е ли така? Това също е вярно, защото хасиендата ми принадлежи. На теб. Значи ти си сеньор Арбелец. Не. Аз съм граф Алфонсо де Родриганда. Арбелец е само мой арендатор. Уф! Произнесе студено команчет и се надигна. В такъв случай отново ще бъдеш закачен над водата да те изядат алигаторите. Алфонсо беше толкова уверен в себе си, че попита усмихнато. Защо? Защото си закрилник на двете склав. Седни отново черен елен. Не съм им закрилник, а враг и твой приятел. Тези сквав са виновни да бъда закачен тук, а ти ме спаси. Ще ти се отблагодаря, като предам в ръцете ти тримата най-големи врагове на команчите. Бизоновото чело, мечешко сърце и гърмящата стрела. Имаш предвид и тинтика големия скаут. Извика команчът. Къде е той? Индианецът зададе въпроса си припряно. Надеждата да получи тримата мъже в своя власт го извади от студеното спокойствие и самообладание, които за индианеца са въпрос на достоинство. Ще ти кажа, ако преди това ми обещаеш нещо. Ти искаш да нападнеш хасиендата, нали? Да, призна индианецът. Ще ти се удаде ли? Черния Елен още не е побеждаван. Колко команчи водиш със себе си? На две места, десет пъти по десет. 200. Това е достатъчно. Ти ще имаш тримата прочути главатари, скалповете на обитателите на хасиендата и всичко, което се намира в нея, ако пощадиш къщата, защото тя е моя собственост. Индианецът помисли и отвърна. Да бъде както желаеш. Къде са тримата главатари? Те са засмя се графът самодоволно. Тък му в хасиендата. Уф, уф, ти ме надхитри, призна черния елен. Но имам твоята дума. Вождат на команчите никога не нарушава думата си. Къщата е твоя. Но тримата неприятели, скалповете и всичко, което съдържа къщата, сега принадлежи на команчите. Хасиендата от камък ли е съградена? От здрави камъни и оградена с палисада. Но аз зная хитрините им и ще ви водя. Ще се озовете във вътрешността, докато всички спят дълбоко. Те ще се събудят само за да умрат под вашите ножове и томахавки. Има ли хасиендерото много оръжие? Има достатъчно, но ще му бъдат безполезни. Колко мъже има при себе си? Около 40. 4 пъти по 10. Това прави 70, защото всеки от тримата главатари струва колкото 10 други. Гърмящата стрела не бива да се смята. Той е ранен, а може би и мъртъв. Ударих го с Боздоган по главата. Уф! Ти си се бил ситинти, ка! За да се бие човек с него, трябва да е доста храбър. Аз не съм страхливец, въпреки, че ме видяхте като пленник. Ще видя, когато ни поведеш към хасиендата. Как мислиш, дали подозират, че войните на команчите идват да си отмъстят? Не съм чул да говорят по този въпрос. Ще изпратя съгледвач. Няма да успее да види нищо. Уф, той ще отида направо в хасиендата. Тогава е изгубен. Няма да е изгубен. Той не е команч, а е индианец от племето Опатас. Няма да се усъмнят в него и ще може да се огледа внимателно дали се извършват приготовления за борба с команчите. Сега вече знам всичко. Нека моят брат доведе бойците в руините. Аз ще отида там с мъжа, който е вожд на бледоликите. Водачът бързо се отдалечи, а главатарят закрачи с Алфонсо към развалините на храма. Преди това обаче испанецът хвърли още един поглед на малкото езеро, над чието води бе изживял най-ужасните часове от живота си. Близо до брега лежаха алигаторите с търчащи високо над повърхността глави, вторачили поглед в жертвата, която им се бе изплъзнала. Пета глава. Черния елен. На другата сутрин вождат тръгна с Алфонсо и водача през гората да огледа местността. Те се изкачиха и до хребета на планината, откъдето се откриваше поглед към равнината. В този момент под тях се разнесе приглушен трясък. Какво беше това? Запита черния Елен. Изстрел, рече водачът. Но не пушечен, а експлозия, поясни Алфонсо, който веднага предогади какво може да е станало. Те се смъкнаха, докъдето бе възможно по скалистия склон, и погледнаха надолу към потока. Видяха бизоновото чело да се отдалечава с индианците си в галоп. Алфонсо съгледа товарния кон и денка върху него и правилно предположи, че отнася част от съкровището. Какви са тези хора? Осведоми се главатарят. Миштеки отвърна изпанецът. Миштеки осъдени на смърт и изчезване. Обобщи презрително вождат. О, те все още имат достатъчно сила. Погледни предводителя им. Това е бизоновото чело. Уф, Бизоновото чело, извика Арика тук, оглеждайки с мрачен поглед мищека. Няма да мине много време и той ще умре на кола на мъченията в лагера на команчите. Веднага след като се върнаха при руините, съгледвачът замина. Той носеше облеклото на цивилизован индианец, беше получил стара пушка и най-лошия от всички коне. Имаше заповед да извърши обиколка и се приближи към хасиендата от камюк. Бизоновото чело стоеше при прозореца с хасиендерото и мечешко сърце. Когато шпионинът влезе с коня си в двора. Уф! Извика апачът с иронична усмивка. Какво? Очуди се ербелец. Нашият приятел иска да каже, че очакваният съгледвач вече пристигна. Разясни бизоновото чело възгласа на апача. О, това не е команч, рече ербелец. Не е, той е Мара или опата, но сигурно бежанец. Как да се отнеса с него? Любезно, не бива да заподозре, че се готвим за борба и враждебни действия хасиендерото слезе в двора. Индианецът, който тък му възнамеряваше да се отправи към стаята на прислугата, поздрави учтиво. Това ли е хасиендата Дел Ерина? Осведоми се той, в която се разпорежда сеньор Педро Арбелец. Аз съм този. О, извинете, Дон Педро. Мога ли да отседна при вас? Сторете го за Бога. При мен всеки гост е добре дошъл. Откъде идвате? От Доранго през планините. Много отдалеч. Да, бях там няколко години, а треската ме прокуди. Тук изглежда по-добре. Не ви ли е необходим вакуеро, сеньор? Не. А един мъж няма ли да ви е от полза? Сега имам достатъчно хора, но въпреки това можете да останете и си отпочинете до когато пожелаете. Щом нямате нужда от хора за хасиендата, най-добре да се отправя към границата и да видя дали не бих могъл да се препитавам като гамбузино. Само да не бяха диваците. Страхувате се да не ви нападне някой индианец. От един не, но от 5 или 10. Чува се, че команчите планират някакво нападение. Погрешно сте осведомен. Те се пазят да идват насам, защото знаят, че ще получат хубав урок. Та останете, починете си, нахранете се до насита и отолете жаждата си в стаята за прислугата. Хасиендерото продължи, като остави опата, със съзнанието, че в хасиендата дел Ерина никой не подозира за близостта на враждебно настроени индианци. Съгледвачът изглежда, не се нуждаеше от почивка защото обикаляше неуморно из хасиендата и околностите й. А след обед възседна коня и продължи пътя си. Той не се опъти към границата, а по околен път се върна при команчите, които очакваха с напрежение сведенията му. Когато разказа на вожда какво е видял, черния Елен кимна с кръвожадна усмивка и каза «Хасиендата ще се пробуди от съня си ужасена, а команчите ще се върнат в вигвамите си с плячка и много скалпове». Той нареди на Алфонсо и съгледва, че да му опишат устройството на постройката, след което бе свикан голям военен съвет. В резултат се реши да потеглят с настъпване на мрака, такъм полунощ да съприха си ендата. Обграждат я от четири страни, после подаден от главатаря знак команчите се прехвърлят през оградата в двора и обкръжават къщата, междувременно 50 души проникват през прозорците и се разпределят по коридорите. След това касапницата можеше да започне. Докато всичко това се оговаряше в руините, в хасиендата също се състоя военен съвет. Има ли тук фойерверки? Запита Бизоновото чело. Да, достатъчно. Вако русите не могат и да помислят, че някой празник ще мине без фойерверки, отговори Ербелец. Защо питаш? Най-важното е да се отнемат конете на команчите, та да, да не могат да се изплъзнат толкова бързо. Трябва да се разбере къде ще оставят животните си и в подходящ миг да се хвърлят фойерверки сред тях. Ще бъде направено. Но за тази цел са необходими дръзки и същевременно предпазливи хора. Имам такива. Кога ще започнем да строим окопите? Смятахме да изчакаме тъмнината. Но тъй като съгледвачът си отиде доволен, не мисля, че ще бъдем повече наблюдавани. Значи можем да започнем. Закипя трескава дейност. На свечеряване вакуаросите не бяха, както обикновено по пасищата, а с всякакви средства се стараеха да подобрят отбраната на хасиендата. Вечерта мина в оживено очакване, а един час преди полунощ апачът потегли на разузнаване. Той взе със себе си двама добре въоръжени пеони, които носеха достатъчно фойерверки да разпръснат конското стадо по всички посоки на света. Вождат скоро се върна сам. Видя ли команчите? Запитаха си ендерото. Къде са? Слязоха. Обкръжават оградата, конете са при потока. Колко пазачи има при тях? Попита бизоновото чело. Само трима. Уф, Нашите двама мъже ще изпълнят задълженията си. Арбелец се отправи към болничната стая, където двете девойки, както обикновено, седяха край пострадалия. Бяха бледи, но спокойни. Идват ли, запита Ема. Да. Болният спи ли? Дълбоко. В такъв случай можете да отидете на постовете си. Вземете фитилите. Девойките запалиха фитилите и побързаха да се качат на платформата на къщата, където на всеки ъгъл имаше по един голям куп дърва, Залети с петрол. Бяха качени също камъни и заредени пушки, така ако се отдаде възможност и жените да вземат участие в отбраната. Нощта беше тиха. Чуваше се само ромоленето на потока или от пасището долиташе прахтенето на някой кон. При все това много сърца биеха очестено в очакване на битката. Но ето, че прозвуча пронизително квакане на волска жаба. Беше толкова изкусно имитирана, че при други обстоятелства сигурно не би направило впечатление. Сега обаче всеки от обитателите на Хасиендата знаеше, че това е знакът за нападение. Стария два Франциско си бе измолил обслужването на топа, отбраняващ фасадата на къщата. Беше го заредил с стъкла гвозди и натрушени железа, а с сарапето си прикриваше тлеещия фитил. Сега се спотайваше зад малкия окоп и се вслушваше и в най-лекия шум. На партерния прозорец в дясно от входа бе застанал апачът, а на левия вардеше миштекът. С пушки в ръка, двамата пронизваха мрака с острите си очи. Внезапно отново прозвуча крякането на волската жаба и в следващия миг палисадата се оживи. Двеста глави се появиха над оградата и двеста тъмни пъргави фигури скочиха от нея в двора. Педесетимата, определени да проникнат през прозорците, тък му пристъпваха в купон, а пачът подаде двуцевката си навън и извика. Акуан селки ноки, огън. Пушката му изгърмя и този знак има очудващ ефект. Едва бе отзвучал гласът му, момичетата гора на платформата пъхнаха фитилите в барута и в следващия миг лумналите високо четири огъня осветиха, като ден цялата околност. Индианците се стъписаха. При светлината на огньовете старият Франциско забеляза скупчените 50 команчи. Те се намираха едва на 15 метра от него. Той даде изстрел и от тази близост резултатът бе поразяващ. Тълпата сякаш пропадна. На земята се образува объркано кълбо от гърчещи се фигури, чието разплитане продължи достатъчно дълго, та Франциско да има време за повторно зареждане. Вторият изстрел оказа същото въздействие. Другите топове също загърмяха, от всеки прозорец, както и от платформата, блеснаха изстрели, а не да отвън, отгоре това ясно се виждаше, се издигаха спращене ярки фойерверки. Веднага с това прозвучат свиленето и прахтенето на изплашените коне, които се отскубнаха и под ударите на бягащите им копита земята по трепера нападателите нададоха яростен вой. Те бяха ярко осветени и предлагаха сигурна цел. Но стаите бяха тъмни, така че команчите не можеха да дадат надежден изстрел дори и да успееха да се прицелят добре в тая суматоха. Не бяха очаквали такъв прием и започнаха да бягат. Единствено черния Елен стоеше непоклатим. Той окоръжаваше хората си да спрат, но на празно. До този момент се намираше отстрани на къщата. Сега бързо изтича напред. Да види как се води там битката. Тук положението, обаче беше още по-зле. Със своите добре премерени изстрели, Франсиско бе разчистил плаца. Главатарят разбра, че всичко е изгубено и скочи през оградата. В мига, когато висеше на нея, а го забеляза и извика. Арика тук. Той веднага разпозна команча, но не можеше да го убие, защото пушката му бе празна. Ще обърне ли черния елен гръб на неприятеля? Извика към противника като захвърли пушката и измъкна от пояса си томахавката. След това скочи от прозореца, втурна се през двора и изчезна зад оградата. Нека черния Елен спре! Изкрещя той след беглеца. Тук е мечешко сърце, вождат на апачите. Да не би вождат на команчите, да иска да избяга от него. Команчът чу името и се закова. Мечешко сърце, извика той. Ела насам, ще оставя вътрешностите ти да ги кълват лешоядите. Двамата главатари пристъпиха един към друг. Бяха вооръжени само стомахавки. Скоро се разбра, че мечешко сърце превъзхожда команча. Но в този момент притича една фигура с пушка в ръка Алфонсо. Той беше достатъчно умен, да не се прехвърля на първо време през оградата, нямаше голямо желание да излага на неприятелските куршуми крайниците и драгоценния си живот. Просто клекна зад палисадата и зачака изхода от нападението. Като видя, че команчите бягат, а мечешко сърце преследва черния Елен. Той бързо се промъкна и просна Апача с приклад по главата. Команчът веднага изтегли ножа си да убие изпадналия в несвяст вожд и му вземе скалпа, ала Алфонсо го възпря. «Стой!» – каза му. Той заслужава друга смърт. «Имаш право!» – отвърна черния Елен. «Бързо да го отнесем при конете!» «При конете?» Та те избягаха. Избягаха. Стресна се главатарят. Да, подплашиха ги с фойерверки. Уф! Тръгвай, тръгвай, иначе ще стане късно. Те уловиха Апача за ръце и затичаха, влачейки го по земята. Крайно време беше. Бизоновото чело забеляза от прозореца, че Апачът се впусна след неприятелския предводител и схвана, че се отправя към голяма опасност. Незабавно свика гарнизона за Виласка и се втурна към полето. Портата беше отворена, тъй като враговете бяха опразнили двора. На някои места отвън все още се разгаряха отделни горещи двубой, при които бяха сразявани най-вече команчите. Бизоновото чело изтича докъдето стигаше светлината на огньовете около хасиендата, но не открия пача. Бяха минали часове, когато мечешко сърце се пробуди от дълбокия несвяст. Отвори очи, съгледа първо огъня, а след това и дивите фигури насядали около него. Самият той беше здраво увързан. От дясната му страна седеше черния Елен, а от лявата Алфонсо. Испанецът забеляза, че червенокожият отвори очи. Събуди се, каза той. Погледите на команчите веднага се насочиха към пленника. Всички бяха слушали за него, знаеха славата му, но едва сега имаха възможност да го видят. Той посрещна пленничеството си с желязно спокойствие. Главата го болеше от удара, при все това мигновено си спомни какво се бе случило. Страхливата жаба на апачите е пленена. Подигра се черния елен. Мечешко сърце се усмихна презрително. Сметна, че гордото мълчание не би било най-правилното поведение. Все пак героят на команчите бягаше пред него. Обади се той. Куче, мечешко сърце допусна да бъде победен от черния елен. Лъжеш, не си ме победил нито ти, нито някой друг. Аз казах и повече няма да чуете дума. Мечешко сърце презира войните, които отскачат като бълхи, когато се появи храбрецът. Ще заговориш отново, когато започна мъченията. А пачът не отговори. Изказал мнението си. Сега той беше твърдият като желязо мъж, който не би се посрамил. Останалите също го осъзнаха и главатарят на команчите произнесе. Денят започва. Оставането ни тук не е желателно. Нека проведем съд над този мъж, който се нарича вожд. Мълчаливо бе образуван кръг, след което черния елен се изправи, за да изброи с дълга реч престъпленията на Апача. Той си е заслужил смъртта, каза в заключение. Другите се съгласиха. Искате ли да го отведем с нас до шатрите на команчите? запита главатарят. Посъветваха се и се реши мечешко сърце да бъде убит без отлагане, тъй като по пътя биха могли да се появят непредвидени обстоятелства. Но от каква смърт да умре? Попита вождат. Преговорите продължиха, но не се стигна до бързо решение, тъй като един такъв рядък пленник трябваше да изтърпи и необикновени мъчения. До този момент Алфонсо не се бе изказал, сега се надигна и запита. Аз имам ли право на този апач или не? Не, ти ни го обеща, отвърна черния Елен. Вие изпълнихте ли каквото ми обещахте? Не, не можахме. Е, в такъв случай, в взаимните ни обещания отпадат и пленникът принадлежи само на този, който го е повалил. Той заслужава същата участ, която бе отредил на мен. Да го вържем на това дърво и оставим за храна на крокодилите. Нека изтърпи същите мъки, каквито изпитах аз. При тези думи се разнесе одобрителен вик на радост и всички погледи се насочиха към лицето на Апача. Да прочитат впечатлението от това решение. Но то бе излято като от бронз, той не трепна и смигла. Имаме ли достатъчно ласа? Попита графът. Да, тук още се търкалят тези, на които висеше ти. А който от команчите си е заловил кон, има и ласо. Между другото на команчите се бе отдало да заловят няколко от бродещите наоколо коне. Добре, да го вържем, както той бе вързал мен. Нареди Алфонсо. След като това бе направено, черния Елен се подигра. Има ли вождат на апачите още някаква молба? Веднага с идването си в съзнание мечешко сърце бе забелязал, че лежи край езърцето в планината Елрепаро. Знаеше каква съдба го очаква и не се изненада от присъдата. Сега се огледа в кръга наоколо, като че искаше да запечата чертите на всеки един и каза: Вождат на апачите не моли ножът му ще повали всички, които са събрани тук. Мечешко сърце каза. Той няма да вие и крещи, както го правеше графът на бледоликите. Холк, един силен команч, се изкатери на дървото. Мечешко сърце беше издигнат и след две минути се люлееше над водите. Команчите погледаха известно време, как апачът хладнокръвно се старае да опази краката си от челюстите на чудовищата и се върнаха към делата си. Ще се върнат ли моите братя в ловните си полета? Попита Алфонсо. Първо трябва да си отмъстим. Отвърна мрачно вождат. Ще ме последват ли те, ако ги поведа към отмъщение? На къде? Ще каже по-късно, когато се разбере дали ние сме единствените оцелели. Нека го чуем сега, настоя предводителят. Защото ние нямаме късмет с нашия бял брат. Аз също с моите червени братя. Нека те се пръснат и потърсят хората си, които скитат наоколо. Когато отново се съберат, ще им кажа как да си отмъстят. Къде ще се съберем? Тук, на това място. Добре, ще сторим това, което казва Бледоликият. Може би неговата втора дума ще ни донесе повече щастие от първата. Команчите тръгнаха да търсят пръснатите си съплеменици. Графът остана да се наслади известно време на гледката, която предлагаха Апачът и стремящите се да го докопат алигатори и също тръгна. Имаше намерение да се промъкне до потока и да види какво е предприел вчера Бизоновото чело с индианците си. Това бе основната причина, накарала Алфонсо да отстрани команчите. Едва бяха отзвучали стъпките му, по лицето на Апача плъзна радостна усмивка, а от устните се отрони едно тихо уф. Понеже ласото минаваше под мишниците му, имаше възможност да направи подем, както гимнастикът на висилката или трапеца. Издигна смах краката си и увисна с главата надолу, така че алигаторите вече не можеха да го достигнат. Но той не се задоволи с това. В крайна сметка на мечешко сърце се отдаде да хване ласото, както и половин метър по-горе да го обхване с колене. С правито тяло той продължи да редува ръце и колене и да се катери нагоре по ласото. Плувнал в пот от тези гимнастически упражнения. Успя най-сетне да стигне до клона. Почина си от напрежението в продължение на минута, тъй като през цялото време бе висял с главата надолу. За момента се бе изплъзнал на алигаторите, но положението все още си оставаше опасно. Дойдеше ли някой от команчите или не му се удадеше да развърже въжетата, въпреки всичко пак би бил изгубен. Следващата стъпка, която предприе, бе да легне по гръб напреки наклона, както се прави на висилката за задно завъртане. Свивайки доколкото е възможно колене, той успя с увисналите си ръце да стигне ремъците, които стягаха краката. Най-сетне напипа възела и се опита да го развърже. Това продължи дълго, но в края на краищата го постигна. Сега краката му бяха свободни и като премет на единия странично наклона, изтегли тялото си горе. Настани се така, че да стига мястото, където бе вързан горният край на ласото. След дълги усилия, при които се разкървавиха пръстите му, сполучи да развърже ремъка и сега оставаше само да слезе по дървото с вързаните си на гърба ръце. Това сигурно би било невъзможно, ако дървото се извисяваше право нагоре. Но за щастие, то бе израсло с наклон към водата. Въседнал клона, а се придвижи до стеблото. Сключи крака около него, отпусна тялото си и провисна по край ствола с главата надолу. След това разхлаби стави и отново бързо ги стегна около стеблото. Свличайки се така на тласъци, той стигна благополучно земята. Беше извънредно изтощен, но спасен. Уф! Само това възклицание излезе от устата на мечешко сърце. Той хвърли още един поглед на алигаторите, които лежаха до брега, разтваряха челюсти и лакомо го следяха. След това побърза да изчезне между дърветата и подири безопасност в гората. Последното, което предстоеше, бе да освободи ръцете си. Очите му се плъзгаха зорко между храсти и скали и скоро откри каквото търсеше. Един скален отломък, чийто ръб бе достатъчно остър да пререже ремъка. Той опря гръб към ръба и започна да претрива нагоре-надолу вървите, докато кожата се прекъсна. Сега беше свободен. Яростната битка, Водена от начало в двора, се бе прехвърлила навън в полето. Там бе приела форма на отделни двубой, които се изтеглиха далеч от имението и траяха повече от час. Сетне бизоновото чело свика гарнизона на хасиендата. Получиха хубав урок и толкова лесно няма да се върнат. Радваше се на победата Арбелец. Въпреки всичко, още не сме свършили, заяви бизоновото чело. Трябва да ги преследваме. При бягството си повечето команчи спазваха определена посока. Може да се приеме че възнамеряват да се съберат при Ел Репаро, където бяха преди нападението. Следователно ще ги търсим там. Ще ми повариш ли 22 кларуси? Обърна се той към арбелец. На драго сърце. Но къде може да я пачат? Запита Франсиско. Плене не, уведоми вождат на мищеките. Невъзможно, извикаха си уплашено. оплашено. Сигурно още ги преследва. Не! Той знае, че през деня ще залови по-сигурно команчите, отколкото сега. Тогава е ранен. И това не. В такъв случай щяхме да го намерим. Той тичаше след черния елен. Команчите са видели вожда си в опасност, нахвърлили са се върху апача и са го надвили. Длъжни сме да го освободим, извика Франциско. Да, ще го освободим, увери бизоновото чело. При мен е пушката му, така че веднага ще може да се въоръжи. Качвайте се на конете. В следващия миг 20 мъже се отдалечиха в галоп. За да не ги забележи никой от бягащите команчи, поеха по околен път към южния склон на планината. Пристигнаха там на зазоряване. Слизайте, заповяда бизоновото чело. Конете ще ни попречат да се промъкнем незабелязано до враговете. Нека Санчес остане при тях. Вакорото остана на пост при животните, а останалите започнаха да се изкачват по планината под прикритието на дърветата. Когато стигнаха билото, вече беше съвсем светло. От тук се отправиха към руините с най-голяма предпазливост. Тък му се промъкваха през малка полянка. В страни от тях прозвучава склицание. Уф! Погледнаха нататък и видяха бързащия към тях мечешко сърце. Уф! Поздрави го мищекът. Пленен ли беше моят брат? Да, кимна запитаният. Много ли бяха неприятелите, които го надвиха? Не! Биех се с черния елен. Внезапно бях ударен отзад и повален. Когато се пробудих, видях вароломния бледолик при команчите. Уф! Не са ли го разкъсали алигаторите? Запита мищекът изумен. Испанецът е жив. Кучетата на команчите са го намерили и спасили. Той ги повел към хасиендата и се бил на тяхна страна. Срещу собственото си имение. Срещу собствените си хора. Ние ще вземем скалпа му. Сега къде е? Из планината. Ще се върне при езерото на алигаторите, където ще се срещнат с команчите. Уф. Значи правилно съм предположил. При езерото ли ще се съберат? Те вече бяха там. Отидоха в равнината да търсят пръснатите си войни, но пак ще се върнат. Брат ми със сигурност ли го знае. Зная го точно, защото ги чух, когато висях на дървото над алигаторите. Бизоновото чело направи жест на оплаха. Мечешко сърце е висял над алигаторите. Точно така. Графът издаде присъдата и бях вързан на ласото. Но как стана, че моят брат е отново свободен? Вождат на апачите не се страхува от команчи и алигатори той изчака да се отдалечат враговете му и се освободи. Мечешко сърце е любимец на великия манито. Удиви се бизоновото чело. Той е силен и умен войн. Никой друг не би могъл да се освободи. Кога ще се върнат команчите при езерото? Не казаха. Ние ще се скрием там и ще ги дочакаме. Тогава не бива да оставяме следите си да бъдат видени. Ето пушката на моя брат. Взех я със себе си. Останалите оръжия са при черния елен, рече и ядно апачът той ще ми ги върне, а заедно с тях и своите. Нека моят брат ми даде барут и подходящи куршуми, и аз ще ги поведа към езерото. Той получи исканото и мъжете се плъзнаха безшумно през гората, като заличаваха грижливо зад себе си следите. Стигнаха периферията на окражаващия езерото лес. Още никой от команчите не се бе върнал и те се скриха така, че да наблюдават цялото пространство, без самите да бъдат забелязани. След като всеки получи указания как да стреля, та два куршума да не попадат в един и същи враг. Двамата главатари се събраха. Какво да правим сега? Попита бизоновото чело. Команчите ще видят, че вождат на апачите е избягал. Ще се досетят, че ще доведе помощ. Нищо няма да видят, отговори пачът. След това се измъкна от храстите и отиде до кедъра, на който бе висял. Ласото още се търкаляше край стеблото. Той взе един остър камък и претърка долния край на ремъка, като да е скъсан. После се покатери на дървото и върза горния, както си беше, та всичко да изглежда, сякаш главатарят е бил издърпан от алигаторите. Когато се върна, бизоновото чело каза. Моят брат постъпи много добре. Сега команчите ще помислят, че не се е отървал от влечугите. Те се спотейха в скривалището и зачакаха, но мина доста време, преди да доловят тропота на коне. Появиха се двама команчи. Уф! Извика единият, като видя, че апачът вече не виси на дървото. Той е избягал? Не. Ласото е скъсано. Алигаторите са погълнали кучето на Апачите. Няма да отиде в вечните ловни полета, защото е изядан от влечугите. Духът му ще броди след нещастните сенки, които чезнат от мъка и гняв. Ние сме първите. Да слезем и изчакаме братята си. Команчите скочиха от конете и се приготвиха да ги вържат. Да ги заловим ли? Попита тихо Апачът. Да, но моят брат няма нож. Уф, отвърна Апачът ще взема ножа на някой от тези команчи. С тези думи той облегна пушката си на дървото и запълзя напред. Бизоновото чело го последва. От края на храсталака те се спуснаха върху нищо неподозиращите команчи с скокове на тигри. Мечешко сърце стисна единия за гърлото и измъкна му ножа от пояса и го прониза в сърцето. Две минути по-късно вече бе взел скалпа му. Бизоновото чело беше сторил същото с другия. Команчите не бяха успели да издадат нито звук. Какво ще правим с труповете? Да ги хвърлим на алигаторите. Забелязали близостта на хората, влечугите бяха изплували от дъното и сега лежаха до брега. Наполовина във водата, наполовина на сушата. Очевидно чакаха нещо да им падне. Двамата главатари взеха оръжията на победените и метнаха скалпираните трупове на алигаторите, които мигом се нахвърлиха на плячката. За по-малко от минута телата бяха погълнати. От тях не остана нищо друго, освен парче ръка, с два пръста, което повдигнатите от влечугите вълни изхвърлиха на брега. Между другото, вождовете се бяха погрижили върху тревата да няма кръв, а след това заличиха внимателно и собствените си отпечатъци. Не беше необходимо да чакат дълго, тъй като отново се чу конски тропот. Пристигна отряд от около 30 бойци на чело с черния елен. Като видя, че мечешко сърце е изчезнал, той извика и с първом пропит с неверие. Уф! А пачът е избягал после приближи коня си непосредствено до водата и съгледа лежащата там половин длан. В следния миг вече беше скочил и я вдигна да я разгледа. Уф! Изяли са го. Това е част от лявата му длан. Огледайте ласото. Хората му изпълниха нареждането и потвърдиха, че апачът е смъкнат от алигаторите. Той замина за вечните ловни полета. Там няма да му прислужва никой от победените от него неприятели каза главатарят и хвърли ръката във водата, където един алигатор веднага я налапа. Подаден от него знак, останалите също слязоха от конете и се разположиха край водата. След това дойдоха още някои изостанали от другарите си индианци, които също бяха успели да си заловят коне и сега отрядът нарасна на 50 души. Те не си дадоха труда да претърсят близката гора и това беше сигурен белег, че черния Елен няма намерение да остане тук. През цялото време той бе седял, изпълнен с достойно мълчание. Сега обаче чуха гласа му. Кой е виждал бледоликия? Оказа се, че никой от индианците не е забелязал графа. Да се потърсят следите му. Ще стане опасно, прошепна апачът. Бизоновото чело кимна в знак на съгласие и отвърна. Тук ние заличихме следите си, но ако отидат по-нататък, ще ги открият. Трябва да започваме. След това той се прокашля високо. Едва бе прозвучал резкият звук, и цевите на 20-те пушки на вакуерусите надникнаха от храстите, а команчите се надигнаха, но острили слух с поглед към храсталака. Огън! Екнаха 22 изстрела, а после още два от двоцевките на главатарите и няколко команчи се строполиха. Останалите скочиха от местата си и хукнаха към конете. Команчите навярно смятаха, че в храстите се крият голям брой бели. Поради това не се опитаха да атакуват, а се метнаха на конете и препуснаха. Мечешко сърце си бе запазил правото върху черния Елен. По тази причина никой не се бе целил в него. Сега той се отдалечаваше в галоп. В този момент апачът изкочи от храстите, вдигна пушката си и се прицели, но в коня, защото искаше да го залови жив. Изстрелът се разнесе и животното се преметна, хвърляйки ездача си. Апачът се втурна с дълги скокове към него и го достигна, преди да се е вдигнал от земята. Никой от команчите не бе дал изстрел и пушката на техния главатар бе пълна. Сега той скочи с цял ръст, вдигна я до рамото и се прицели в апача. Куче извика. Ти си жив. Умри тогава. Ала мечешко сърце изби цевта на страни и изстрелът отида на хаост. Вождат на апачите не може да умре от ръката на един страхлив команч, отговори той. А сега ще ти отнема душата и тя ще ми прислужва в вечните ловни полета. Той стовари приклада си върху Команче и го повали в безсъзнание. После го лови и отнесе обратно при езерото. Вакуеросите отидоха да приберат оръжията на сразените врагове. Двамата главатари се настаниха край черния елен, без да се интересуват от плячката. Скоро след като бе вързан, Команче дойде в съзнание. Ще запее ли черния елен песента на смъртта? Запита мечешко сърце. Запитаният не отговори. Команчите грачат като гарги и квакат като жаби. За това не е удоволствие да бъдат слушани. Присмя се бизоновото чело. Запитаният все не отговаряше. В такъв случай, вождат на команчите ще умре без песента на смърта, уточния пачът. Едва сега пленникът отговори. Искате да ме закачите на дървото? Не, отвърна мечешко сърце. Нямам желание да те измъчвам, но въпреки това алигаторите ще ти изядат, защото ти ме беше определил за тяхна храна. Преди това обаче ще ти смъкна скалпа, тъй като се върна при храбрите апачи, да покаже какъв страхливец е бил черния елен. Дай ми ножа и томахавката, които ми отне. Той измъкна двата предмета от пояса на пленника. Искаш да ме скалпираш? Запита вождат на команчите. Да не би да мислиш, че ще измъквам скалпа ти от търбуха на някой алигатор, след като те излапал. Мечешко сърце стисна ножа си. Хвана с лявата ръка кичура на пленника, Извърши с дясната три изкусни среза и дръпна силно. Скалпът остана в ръката му. Черния елен не можа да потисне един болезнен стон. Уф! Команчът е страхливец. Подигра го мечешко сърце, който очакваше от пленника желязно самообладание. Изхвърли го във водата. Посъветва бизоновото чело. Но с крак, защото не е достоен да го докосва твоята ръка. Текалто е прав. Ще изтъркуля рика тук на алигаторите, като в мириса на мърша която човек не хваща с ръка. Страхливият вожд на команчите пъшка като стара жена. Той няма да има надгробен паметник нито на върха на някоя планина, нито на дъното на някоя долина. Неговите близки няма да могат да ходят при него на поклонение да възпяват делата му, защото той ще бъде погребан в стомасите на алигаторите. За един индианец, особено ако е главатар, е въпрос на чест да не показва страх и ужас или пък да вика и при най-силните болки. Следователно, Команчът се бе опозорил в най-голяма степен. Мечешко сърце го изтика до водата и алигаторите на часа го налетяха. След това се върнаха при конете, които трябваше да ги отнесат до хасиендата. А обязди един жребец на команчите. От езерото на алигаторите Алфонсо се спусна по планината към пещерата на кралското съкровище. Но когато стигна мястото, намери само безредно струпани отломъци, сред които на празно се рови стрескаво вълнение в продължение на няколко часа. Неговите слуги също бяха изчезнали. Беше невъзможно да открие и следа от съкровището и накрая реши, че е събрано и отнесено. С диви рогатни на уста, той напусна развалините, за да не кара команчите да го чакат. Тък му се канеше да изкачи източния склон на планината и чуконски тропот. Прита и се набързо и забеляза осем команчи, които смятаха да минат покрай скривалището му. Той се измъкна. «На къде отивате?» ги запита. «Уф! Бледоликият!» възкликна един. Яздим към долината. Защо? Вашите са още горе. Нападнаха ни много бледолики. Валга медиос. А алигаторите изядоха вожда, след като мечешко сърце му бе взел скалпа. Но той висеше на дървото, а пачът е отново свободен. Бледоликите са го освободили. Ако беше останал при него, това навярно нямаше да се случи. И вие наблюдавахте всичко. Бяхме принудени да избягаме. Но тъй като не ни преследваха, двама от нас тайно се върнаха да ги подслушат. Аз, цуас сега всичко е свършено. Само не и отмъщението. Да, отмъщението, рече Алфонсо замислено. Сега какво ще правите? Ще се върнем в ловната територия на Команчите и ще доведем повече войни. Без да вземете и един единствен скалп. Великият дух ни е сърдит. И без никаква плячка. По-късно ще се здобием с достатъчно скалпове и плячка. А какво ще кажете? Ако се погрижа да получите и отнесете голям брой полезни и красиви неща от теб. Та ти нямаш дори кон. Кон ще си хвана от пасищата на Хасиендата, после ще тръгна обратно за столицата Мексико, а вие ще ме придружите. До Мексико. Защо? За да ме защитавате. Не е леко за сам човек да извърши такова пътуване. Ако ме придружите и пристигна благополучно, ще получите големи дарове. Какви дарове имаш предвид? Сами ще изберете. Аз съм граф, велик вожд и имам всичко, което пожелаете. Имаш ли оръжия, барут и куршуми? Можете да получите толкова, колкото поискате. Бисери и украшения за нашите склав. Също това, изглежда, са индианците. В такъв случай ще те придружим и защитаваме. Обади се един от тях. Ще дадеш ли на всеки от нас пушка, томахавка, два ножа и толкова куршуми и барут, колкото можем да носим? Всичко това ще го имате а също така и накити? Ще получите толкова много гердани, пръстени, брошки и бисери, че ще останете доволни. Холк, идваме с теб. Но се считай за мъртъв, ако ни излъжеш. Двама от нас обаче ще се отделят. Те трябва да потърсят нашите братя. Тогава изберете двама. Шест души са ми напълно достатъчни. Двама индианци се разделиха с другарите си по жребии, тъй като никой не изяви готовност да го стори доброволно. При всички случаи бе по-приятно да яздят до Мексико и получат богати дарове, отколкото да се върнат при команчите, носейки позора. Останалите шестима си избраха предводител, разделиха се с пътниците си и тръгнаха да заловят кон на графа. Бизоновото чело, мечешко сърце и вакуерусите потеглиха обратно и стигнаха бързо до Хасиендата, тъй като сега не се оглеждаха за следи. Завариха всичко така, както го бяха оставили. Вакуерусите, останали за охрана, се бяха погрижили да отстранят труповете на Команчите, както и барикадите с топовете. Арбелец ги посрещна с радостно лице. «Слава Богу, че идвате», каза той. «Вече се безпокояхме за вас. Как ми на всичко?» Черния Елен е мъртъв, отвърна бизоновото чело. Моят брат Мечишко сърце му взе скалпа. А останалите? Избягаха, но скоро няма да се върнат. «Значи смятате, че за сега няма да бъдем обезпокоявани», каза Дон Педро. В такъв случай можем да се върнем към мирния си живот. Как стоят нещата с нашия брат гърмящата стрела? Все още лежи в безсъзнание. Да отидем при него. Двамата главатари влязоха в къщата. Миштекът отведе Апача в стаята на сестра си, където бе оставил предназначените за унгер злато и накити. Каря беше там, лежеше в един хамак и гледаше втренчено пред себе си. Като забеляза, влезлите скочи и запита. Вие си идвате като победители. А той? Алигаторите получиха ли го? Не, отвърна строго бизоновото чело и я погледна изпитателно. Не, лицето й се помрачи. Значи сте го оставили да се изплъзне. Него, над когото тегне моето отмъщение, бизоновото чело остана доволен. Виждаше, че тя мисли само за отмъщение. Кучетата на команчите са го освободили, отговори той. И моят брат, вождат на апачите, е бил вързан на негово място за храна на алигаторите. Индианката погледна апача изумено. Видя пресния скалп на пояса му и за пръв път очите й се отвориха за красивата, воинствена външност на мечешко сърце. При мисълта, че е съществувала възможност да бъде изядан от алигаторите и е обхвана чувство, каквото не беше изпитвала до сега. Пребледня. Вождат на апачите, но той е тук невредим, каза тя. Мечешко сърце се освободи сам и победи команча. Като индианка кария оцени казаното. Той е герой, възкликна тя и погледна с възхищение паче. А графът е избягал. Навярно се е отправил към Мексико при Чичуси. си. Сред вещите на Алфонсо имаше едно писмо, в което прочетох, че трябва незабавно да замине при него. Индианката се изправи и запита брат си. И ти го оставяш да отпътува безнаказано. Дай ми кон, аз ще го преследвам и ще го убия. Бизоновото чело се засмя. Такава тя му харесваше. Остани, нареди той. Алфонсо няма да се измъкне. Аз ще го преследвам. И ще го убиеш, където и да го срещнеш. Да, той порога дъщерята на миштеките и ще падне от ръката ми. Или от моята добавия пачът сериозно. Уф, моят брат иска да ме придружи до Мексико. Попита киболерото. Мечешко сърце погледна индианката. В лицето й видя блясъка на отправените към него очи, после отвърна. Каря е сестра на Апача, тя ще бъде отмъстена. В знак на уверение той протегна ръце на двамата. Те ги сграбчиха и разтърсиха. Мечешко сърце е истински брат и приятел на вожда на миштеките. Той ще тръгне с мен веднага, щом привърша тук, заяви бизоновото чело. А сега нека дойде с мен при нашия бял приятел, когато искам да посетя. Подпомогнат от Апача и индианката, той вдигна завитите в платно скъпоценности. Когато влязоха в болничната стая, завариха Ема да седи край пострадалия. Беше бледна с очи, потънали в сълзи. Не плачи, сеньорита. Помоли мищекът, като остави вързопа. Аз ще прегледам нашия приятел. След това с непревръзката на Унгер, поднови я и продължи. Той няма да умре. Лицето на красивата девойка просветна. Вярно ли е това? Извика тя. Наистина ли? Разбира се, кимна той. Колко време ще трае оздравяването му? При този въпрос, бизоновото чело стана сериозен. Не мога да кажа, но няма да умре. Ох, как се притеснявах това да не се случи. Вярвам ти, сеньорита. Мога ли да те запитам нещо? Питай, бизоново чело. Сеньор Унгер говори ли с теб за съкровището на миштеките? Ти знаеш ли, че съм го завел в пещерата на съкровището? Да. Та нали графът там се опитал да го убие? Съкровището отново изчезна. Но миштеките решиха да направят един подарък на техния брат гърмящата стрела за спомен от това съкровище. Сега той лежи болен. Ще го съхраняваш ли вместо него? На драго сърце, отговори тя. Но какво сте донесли? Виж сама! При тези думи, бизоновото чело разгърна покривалото на пода и златните късове и накитите ярко заблестяха под слънчевите лъчи. За миг Ема забрави болния си годеник и цялата си скръп плесна с ръце и възкликна. Валга Медиос, какво великолепие, какво богатство! И то принадлежи на сеньор Унгер. Негово е, отвърна мищекът. Санта Мадона, Та той е много по-богат от татко. Вождат погледна сериозно към болния. Истина ли е, сеньорита, че гърмящата стрела ще стане твой съпруг? Попита той. Да, изчерви се тя. И ти никога няма да го напуснеш. Никога, увери тържествено тя. Защо питате толкова? Защото той сигурно ще има нужда да не го изоставяш. Говорил ли е с теб за родината си? От къде е родом? От околностите на Майнц в Германия. Има ли роднини? Един брат, Курмчия. Уф, ако гърмящата стрела няма нужда от златото, то желая да го получи неговият брат. Ще се погрижиш ли? С удоволствие. Богатството е голямо, но не ме заслепява. Моят баща е достатъчно богат да направи сеньор Унгир щастлив и безгрижен. Братът от Германия ще получи съкровището. Впрочем, и моят годеник няма да откаже да изпрати нещата в Германия. Бизоновото чело хвърли още един поглед на болния и отвърна. Да, той сигурно няма да откаже. Лекарят, за когото изпратихте, още ли не е дошъл? Не. Любопитен съм да разбера какво ще каже. Индианецът пристъпи отново да огледа болния. Ема се наведе и плъзна изкрящите огърлици и пръстени между пръстите си. Породеното от златото тихо звънтене упражни странно въздействие върху болния. Веднага, щом чу звука, Унгир отвори очи и се огледа. В погледа му нямаше нищо обезпокоително. Беше само безкрайно тъжен. Изглежда пострадалият не позна присъстващите. Аз съм убит, прошепна той. Диос, той говори, викна Ема и се втурна към леглото. Какво каза, любими мой? Попита тя с треперещ глас. Болният ти изгледа и отговори. Бях убит. Ох, той бълнува, извика девойката оплашена. Антонио, нима не ме познаваш. Познавам те, промълви той. Тогава кажи името ми, помоли Ема. Не го зная. Санта Мадона, той не го знае. Нима не познаваш твоята Ема. Познавам я, но съм убит. Срукнали от очите сълзи, тя попита. А тези двама главатари. И тях познавам, но не зная кои са. Ох, та нали се познаваш с бизоновото чело и мечешко сърце? Да, познавам ги, но съм убит. Той бълнува и се смята за мъртъв. Проплака Ема. Тогава бизоновото чело пристъпи към нея, хвана я за ръката и каза. Сеньорита, ще ми отговориш ли на един въпрос? И той истината сякаш ще пита самият велик дух? Да, какво ще правиш, ако нашият приятел гърмящата стрела завинаги винаги остане в такова състояние? О, аз няма да го напусна никога, никога. Но той отново ще дойде на себе си. Възможно е да оздравее, но неговият мозък е разтърсен. Хвала на теб, че няма да го изоставиш. Красивата девойка се заля в сълзи. После възвърна самообладанието си и произнесе със спокойна увереност. Аз съм негова годаница и ще му стана съпруга, Независимо дали ще остане в това състояние или не. Желая обаче да бъде наказан онзи, който поиска да го убие. Ще бъде наказан, кълна се в това, увери мищекът, а апачът кимна в знак на съгласие. В този момент в двора се чу конски тропот. Ема отиде до прозореца. Лекарят, уведоми тя. Ох, сега ще разберем дали да се надяваме или не. Не след дълго Хасиендерото да въведе лекаря в стаята. Той изслуша всичко подробно и отида до леглото да прегледа Унгер. По време на прегледа болният свиваше болезнено лице, но не издаде нито звук. Въпреки умственото си разстройство, той се придържаше към максимата, че човек трябва да превъзмогва болките. Кой сте вие, сеньор? Той отвърна с безкрайна скръп. Не зная. А как се казвате? Не ми е известно. Познавате ли сеньор Унгир? Познавам го, но аз съм убит. Къде се намира той сега? Не зная. Кой ви удари? Не зная. А къде бяхте ударен? И това ли не знаете? О, да, но аз съм убит. Така отговаряше болният на всеки от поставените му въпроси. Той твърдеше, че познава всички и знае всичко, но не познаваше никого и знаеше само това, че са го убили. Лекарят поклати глава. На лице е фрактура на черепа, даде заключението си той. Но не мога да сторя нищо за оздравяването му. Раменикът, с който сте го наложили, е единственото средство, което може да помогне. След като черепът зарасне, може би памета отново ще се върне. Затова не бива да се мисли, че всичко е загубено. Когато всички напуснаха стаята, Ема падна на колене до болния, улови ръката му и запита. «Наистина ли не ме познаваш, Антонио?» «Познавам те», – прошепна той. Тогава ме назови по име Ох, макар и един единствен път. Не знае името ти. Обичаш ли ме? Обичам те, увери се скръбна физиономия той. Ох, няма да те изоставя, дори и завинаги да останеш болен. Аз не съм болен, аз съм мъртъв. Шеста глава. Пабло Кортео. Както човек е зависим от земята, върху която живее, така и характерът на изконния мексиканец наподобява географския облик на собствената му страна. В по-голямата си част тя е вулканична, а такава е и вътрешността на нейните жители. Изпълнена с огън, често изригваща могъщо и опустошително. По крайбрежните местности цари смъртоносна треска, такива са и политическите отношения. Болнави и крайно неблагонадежни. Целият живот на нацията представлява пъстра, изпълнена с фантастика и промени картина. Тук човек може за една седмица да преживее повече приключения, отколкото при нашите уредени взаимоотношения за 10 години звезда. Звезда романът е писан през 1882 година. Банемист, столицата на Старото Ацтекско кралство, някогашна резиденция на нещастния владетел Монтесума, се казва също както и самата държава Мексико. В близост до най-красивата пасео звезда се издига великолепният палат на граф Фернандо де Родриганда и Севиля, един от най-значителните земевладелци в страната. На младини той до такава степен се проявил в борбата за независимост на своята нова родина, че въпреки испанския си происход, му бе позволено да остане в страната. Звезда Пасео, Исп, място за разходка. Корсо, той седеше в работния си кабинет и преглеждаше сметките, които му бе представил неговият секретар Пабло Кортео. В този момент секретарят, изглежда, не се намираше в розово настроение. Високата му мършева фигура беше сервилно прегърбена, а лаядно стискаше бледите тесни устни. От време на време малките му очички поглеждаха с отровен блясък графа, който разглеждаше документите с Васил увежди. Наистина това не е добре, отсъди Дон Фернандо. Не мога да го оправдая, на младата кръв всичко е позволено, отвърна извинително Кортео. Графът го изгледа сурово и отговори. О, зная, че младата кръв ври и кипи, но трябва да притежава и добродетели. А добродетел ли е, което виждам тук? Само една малка слабост. Така нима наричате малка слабост факта, че за една единствена нощ племенникът ми проиграва 12 000 песос. Но той често е и печелил подобни суми, Дон Фернандо. Аха, значи играе често, постоянен играч запита графът с гневно изумление. Ще му скъси юздите. Той продължи да прелиства. Какво е това? Запита след малко. Тази работа не е ли уредена? Дон Алфонсо трябва да е употребил сумата, която му бяхте отпуснали за друга цел. За каква? Не е споделил с мен, тъй като не е длъжен да ми дава отчет. Отчет наистина не, рече графът. Но не мислих, че ви се доверява толкова. Изглежда. Моят племенник удостоява с повече доверие вас, отколкото мен. О, Дон Фернандо, само привидно е така. Вярно, че се радвам на някакво доверие от страна на Дон Алфонсо, но. А вие, продължи графът с по-остър тон, изглежда не се възползвате от това доверие да го насочите в правия път. Ваша светлост. Достатъчно. След като племенникът ми предизвиква в толкова неща моето недоволство, смятам, че отчасти вината е ваша. Да не би да искате да бъдете освободен от дългогодишната ви служба секретарят на Въси Вежди, но в следващия миг отново прие обичайния си израз. Отговорът също прозвуча в най-смирен тон. Мога ли да си позволя мнението, че ваша светлост се заблуждава? Не се заблуждавам, произнесе строго графът. Защо племенникът ми е по цял ден при вас? Защо стоите при него, след като имам нужда от вас? Знаете, че не обичам много да говоря. Но когато говоря, зная какво казвам. Защо оправдавате страстта му към хазарта? Други млади хора също го правят. Това не му дава основание да прахосва парите ми. И защо има вексел с моя подпис? Малка случайност, ваша светлост. Какво? избухна графът. И това наричате случайност. Толкова ли е паднала репутацията на моя племенник, та да хората не плащат неговите вексели, а искат моето име? Кой постави името ми върху документа? Той или вие? Дон Алфонсо. Значи го е сторил за последен път. А и вие никога повече няма да получите от мен непопълнени формуляри. А тази последна работа, графът посочи едно от писмата, беше приложена от моя страна с 5000 пиастра. Кому дадох тая сума? На мен? Пророни секретарят, ала кръвта му кипна. Сега казвате, че отново моят племенник бил принуден да я употреби. Значи на него дадохте парите. Дон Алфонсо ме помоли. Я виж ти, желанията на лекомисления племенник за вас имат по-голяма тежест от заповедите на чичото, при когото сте на служба. Ще трябва да ви накажа, та да се научите на подчинение. Ясно ли е? Дон Фернандо започна да чете един след друг останалите документи. Внезапно по бледото му лице изби тъмна червенина на срам и възмущение. Той подскочи и тръгна към секретаря смятащи мълни очи. Знаете ли къде се намира сега, Алфонсо? Запита той. В хасиендата дел Ерина. Защо? Не мога да знам. О, и за мен беше необясним този внезапен копнеж по отдалечената хасиенда както и ходатайството ви за реализиране на това желание. Сега всичко ми е ясно. Секретарят пребледня. Графът закрачи възбудено из стаята и обръщайки се ненадейно, запита. Как стоят нещата с дуела? С кой дуел? Попита секретарят с невинен вид. Кортео, прогърмя графът. Наистина не зная. Добре, но няма да ме измамите. Не проговорите ли, моментално ви уволнявам. Решавайте бързо. Кортео се видя натясно. Не можеше повече да увърта и отвърна примирено. Прощавайте, дон Фернандо. Дон Алфонсо ми наложи строго мълчание. На вас кой ви заповядва? Аз или моят племенник? Говорете! Дон Алфонсо замина за хасиендата, за да избегне двубоя. Изяснете се по-добре. Ето какво ми пише граф Ембарес. Дон Фернандо, умолявам ви да наредите на вашия племенник да се яви на мястото на срещата в срок от три дни, считано от днес. Времето е оговорено от преди три седмици. Тези неща не търпят отлагане. Ако Дон Алфонсо не е в уречения час на мястото, най-безцеремонно ще публикувам случая в Diario и Los от Надявам се, че вие държите на честа повече, отколкото вашият племенник. Алмансо, граф Ембарес. Сега кажете как стоят нещата. Да не би да става дума за покана за дуел, както схващам дословно от този засягащ честа текст. Граф Ембарес оскърби Дон Алфонсо. Ах, и моят племенник го покани на дуел. Не! Графът покани Дон Алфонсо. Тогава е обратното. Моят племенник го е оскърбил. Не си правете труда да потулвате и тази работа. Племенникът ми приели поканата. Нямаше как. Аха! Нямало как. Това означава, че е бил достатъчно страхлив да не може да откаже. Какъв позор! Къде беше срещата? На брега на езерото Тескоко. И Алфонсо не се яви. Граф Ембарес е известен като най-ловкия и опасен фехтовач и стрелец, отвърна секретарят, видимо смутен. Графът сложи ръка с болка на сърцето. Всемилостиви Боже, изтена той. Какъв страхливец е племенникът ми? Приел поканата и избягал от страх. Името Родриганда ще бъде опетнено и опозорено, ако не се случи нещо да го спаси. Той тръгна отново из стаята, но по едно време спря и каза. Чуйте какво ще ви наредя. За Хасиендата незабавно да заминат двама бързи вестоносци. Двама. Да, така мисията ще е гарантирана. Да кажат на племенника ми без отлагане да тръгва за Мексико. Чувате ли? Без отлагане. Позволете ми да отбележа, че той не може да дойде по-рано от 3 до 4 седмици. Зная. Аз по-късно ще отида при графен Барес да го уведомя, че ще уредя нещата от името на моя племенник. Алфонсо Шпагали избра. По лицето на секретаря пробяга тръпка на радост. Да, отвърна той. Колкото страхлив, толкова и неблагоразумен. Да беше избрал пистолети и голямо разстояние. Нямаше да има нужда да бяга. Сега вървете и ми изпратете старата Мария Хермоес. Секретарят тръгна. След известно време старата жена влезе с достоинство при графа. Поклони се почтително и остана до вратата. Приближи се Мария и седни, покани е приветливо Дон Фернандо понеже старата Мария Хермоес беше известна като най-вярната прислужница в къщата и графът се отнасяше по същия начин с нея. Той все още кръстосваше стаята. Явно му костваше доста усилия да обоздае и прикрие гнева си. Най-сетне се обади. Мария, ти си ми вярна? Нали? Дон Фернандо, увери тя. Вие знаете, че животът ми ви принадлежи. Зная. Ще ми кажеш ли истината? До сега не съм ви лъгала. Вярвам, но има неща, за които и най-верният слуга смята, че неговият господар е по-добре да не знае истината. А ти все пак ще ми я кажеш ли? Да, аз сякаш съм пред изповедника или пред Бога. Много добре. Преди много години ти доведе племенника ми от Испания. Отговори искрено, той наистина ли е мой племенник? Слугинята видимо се изплаши. Боже мой, що за въпрос? Произнесе с труд тя. Защо да не е, Дон Фернандо? Отговори ми с една дума. Повели той. Да или не? Не мога да го сторя. Милостиви господарю, това е пункт, който в началото малко ме тревожеше, ала сега ми притиска сърцето. О, какво имаш предвид? Струва ми се, че Дон Алфонсо прилича на сеньор Пабло Кортео. За Бога и на мен ми е направило впечатление. Так му от тази мисъл не мога да се отърва. По-нататък си мисля, че той и Кортео са постоянно заедно и имат общи тайни. Зная, но нещата ще се променят. И друго, Мария млъкна и се изчерви. Е, подкани графът. И друго ме е поразявало, продължи тя. Искам да кажа, че братът на сеньор Пабло. Тя отново се запъна. Говори по-нататък. Каквото и да кажеш, остава между нас. Имаш предвид пълномощника на моя брат, адвоката Гаспарино Кортео от Манреса в Испания. Да, в по-младите години известно време той ме задиреше, въпреки че бях по-голяма от него, и ми подари един свой портрет, който все още съхранявам и този портрет е същинско копие на граф Алфонсо. Ах, мога ли да го видя? Да, ваша светлост. Ще отида да го донеса. Слугинята бързо се отдалечи и скоро донесе един портрет, рисуван с креда. Едва що го погледна графът и възкликна потресен. Боже мой, действително! Това си е Алфонсо, телом и духом. Да, аз също го виждах, Дон Фернандо, и ми се свиваше сърцето. Ти ли беше дойка на малкия Алфонсо? Да, шест месеца, после го отбих. Щях да остана в замъка, но имаше един столар, който поиска да се ожени за мен, станах негова съпруга и отидох при него. Мъжът ми скоро се разболя и почина. Отново останах сама. Това беше по времето, когато вие помолихте за малкия Алфонсо. Желанието ви бе изпълнено, тъй като тогава по-голямото момче беше все още живо. Попитаха ме дали искам да придружа детето до Мексико. Съгласих се, защото вече нямаше кой да милее за мен преди отпътуването не отида ли до замъка? Не, нямаше много време, тъй като корабът бе готов да вдигне платна. Бях повикана от замъка едва в утрото на заминаването и се настаних с граф Мануел, графинята и Алфонсо в едно купе, което ни откара до Барселона. Там заварихме сеньор Педро Арбелец, сегашния виха си а по това време беше все още ваш инспектор. Бях поварена на него заедно с детето. Дон Мануел и графинята придружиха ли ви до кораба? Не, при вечер те си заминаха, тъй като сбогуването разстрой твърде много милостивата сеньора. След това вече не съм се отделял от детето, но на сутринта ми се стори, като че малкият има друго лице. Ах! И по-нататък нищо. О, има и друго, но е дреболия. Бедният човек любопитства за вещите на богатия. Когато разсъблякох детето да спи, много добре забелязах какви дрехи носи. Можете да си представите какво изпитах на другата сутрин, като видях на риската съвсем друг номер от този, който бях запомнила вечерта. Дон Фернандо на остри слух. Да не би само да ти се е сторило, попита той напрегнато. Или си сигурна? Не съвсем. Вярно, че не бях погледнала специално номера, но при все това мога да твърдя, че беше друг. Това наистина е много важно. Вратата заключена ли беше? Не. Коя беше странно приемницата? Името отново ми штукна и сума. Еллоумбре Гранде в Барселона. Не знаеш ли кой друг е нощувал там същата вечер? На сутринта се осведомих, но съвсем непреднамерено и не защото бях заподозряла подмяна на детето. Но това, което узнах по-късно, ми се видя странно. Недалеч от нас отседнал мъж, при когото сетне дошли други двама. Никой не ги познавал и напуснали странно приемницата още в ранни зори. Единият от тях носел вързок под мишница. Кой е видял всичко това? една прислужница, която страдала от забобол и не могла да заспи. Следователно съществува възможност детето да е било подменено заедно с белето, най-малкото с ризата. Не можеш ли да кажеш нещо по този въпрос? Нищо конкретно, но някои дребни неща, на които човек отначало не е обърнал внимание, по-късно му се виждат необичайни. Говори без да се смущаваш. При такива случаи дреболиите често са от голямо значение. Та и малкото момче никога не говореше за родителите си, а тък му заради разделата би трябвало да плаче за тях. Така, да, сякаш изобщо не беше живяло при родителите си и когато споменавах за граф Мануел и графинята, рядко казваше папа и мама, а най-вече татко и майка. Много не обичаше да говори за родината, като че тази тема бе забранена за него. Освен това, явно не бе слушало много често името Алфонсо, сякаш са се обръщали с друго име към него. Боже мой, и ти ми казваш всичко едва сега. Ох, в началото въобще не ми направи впечатление. Бях просто глуповато девойче и не хранех никакви подозрения. Във вашия дом малко поумнях и едва, когато по-късно забелязах удивителната прилика, за която говорихме, се появиха подозренията. Започнах да се замислям, но твърде късно. Може би все още не е толкова късно. Пътищата господни често са странни и неведоми. Освен това ме впечатли, че по време на пътуването момчето питаше повече за сеньор Пабло Кортео, отколкото за вас. И най-сетне тук забелязах, че когато двамата смятат, че са сами, се обръщат един към друг нати. Така ли? Запита графът нездържано. Да. Веднъж дори чух Дон Алфонсо да нарича секретаря Чичо. Беше в градината и двамата нямаха представа, че ги наблюдавам. По-нататък. Това е всичко, Дон Фернандо. Не зная нищо повече. Ох, и това е достатъчно. Сега съм убеден, че е замислено някакво злодеяние, но горко им. А аз да си мълча по това, което току-що говорихме, нали, милостиви господари? Разбира се, те не бива да разберат, че ги подозираме, в противен случай нишката, водеща към тайната, ще се скъса. Но ако предположенията ни са верни, къде ще е истинският Алфонсо? Онези трима мъже са го отнесли и са го умъртвили. Пора Морди и Диос, Боже, опази! Ще узная каквото ме интересува, закани се графът. Значи за това този Алфонсо е от такъв сорт и това ще е причината да не изпитвам никакво роднинско чувство към него. Но пред света той е мой племенник и днес отново съм принуден да го защитавам. Върви, добра ми Мария, и кажи на кучияше да впрегне конете. Ако ми потребваш пак по този въпрос, ще те повикам. Старата се отдалечи. Графът заключи в бюрото си документите, които го бяха разгневили толкова много, и тръгна към пътната врата да се качи в купето. Към граф Ембарес, заповяда той на кочияша. Колата скоро спря пред дома на граф Ембарес. Дон Фернандо нареди да доложат за него и бе прият. Ембарес, все още млад мъж, го посрещна с изискана, но хладна учтивост и предложи кресло, без самият той да се възползва. Това даде основание на граф де Родриганда, също да откаже и остане прав. Днес получих писмо от вас, започна той. Ембарес се поклони в знак на съгласие. Но тонът, с който бе съставено, ме озадачи. О, той е напълно обясним. За вас може би, но не и за мен. Аз съм учтив с всеки. Аз също, когато го заслужава. Родриган да отстъпи назад. Да не би да искате да кажете, че аз не го заслужавам. Запита остро той. Не ставаше дума за вас. Но писмото беше адресирано до мен. Ала касаеше вашия племенник. Ще ви помоля за разяснение. Каква работа имате с него? Въпрос, засягащ честа, тъй като оскърби моята сестра. Поисках да се срещнем с шпаги и той прие поканата. Кога трябваше да се състои дуелът? Три дни по-късно. За съжаление, той не се яви и аз предположих, че за него честа не е от такава важност, като един удар с шпага. А навярно е и страхлив. Най-малкото мога да си го помисля. Родриганда бе потресен до дъното на душата си, но успя да си наложи спокойствие и отвърна. Заблуждавате се, графе, и ми се струва, че не е много благородно да се оскърбява един невинен, какъвто се явявам аз в случая. Дължа да ви осведомя, че моят племенник бе принуден да замине до една отдалечена част на страната. При тези обстоятелства човек може да има твърдото намерение да се яви на време, но при все това да бъде възпрепятстван. На ваше място бих се осведомил причичото, преди да дръзна да оскърбя един честен мъж, който не ви е обидил и по чието име няма и едно петънце. Тези думи направиха впечатление на противника. Той отговори. Това, което писах, се отнасяше до племенника. Но не ви оправдава. Считайте ме за заместник на племенника. При това положение, щом отправяте към мен думи, предназначени за него, ще ви помоля да отправите към мен и острието на шпагата, предназначено за него. Ах, да не би да възнамерявате! Да приема вашата покана за дуел от името на племенника си. Графе, намерението ми не беше такова, произнесе бързо Ембарес. Умолявам ви да се оттеглите, а аз ви моля да приемете, отговори Родриганда сериозно. Е добре, щом толкова настоявате, заставен съм. Кога ви е удобно, когато имате време? Утре. Толкова ли бързате да умрете, Дон Фернандо? запита Ембарес насмешливо. Животът ми е в Божиите ръце, отвърна спокойно Родриганда. Какво оръжие избирате? Като заместник на племенника си, трябва да се придържам към неговия избор. Значи шпага. Съгласен съм и с мястото, което е избрал. Секунданта. Кой сеньор щеше да услужи на племенника ми? Викомте делуриете. Веднага ще ви изпратя този сеньор. Ще го чакам. След като приключихме, моля да ме освободите. Дон Фернандо потегли към жилището на викомте делуриете, който беше вбесен от неявяването на Алфонсо. Но, отчитайки почтеността на дон Фернандо, заяви, че е съгласен и граф Родриганда се прибра в къщи. Целият следобед той писа, а при вечер повика вярната Мария Хермоес. Тя мислеше, че отново ще разчепкат въпроса с подмяната на децата, но се излъга. Мария, рече той, ще ти доверя една тайна и ти не бива да я издаваш. О, ваша светлост, разбира се, че ще пазя мълчание, отвърна тя. Нали знаеш какво е дуел? Утре заран ще се бия. Наистина ли? Изплаши се тя. О, скъпи ми дон Фернандо, не го правете. Длъжен съм, отговори той. Алфонсо приел поканата и малодушно избягал. За да спася честа на името си, трябва да го заместя. О, Боже мой! Той ще стане убиец на чичо си. Едва ли? Аз умея да фехтовам, макар и да не съм скандалджия. Надявам се да остана невредим. За всеки случай обаче изготвих завещанието си. Мислех, че отдавна е изготвено, Обади се Мария непреднамерено. Да, онова, в което оставям Алфонсо за универсален наследник. Това сега е друго. Недоверието се промъкна в мен и промених разпореждането. Ето новият документ. Ти ще го съхраняваш. Аз, ах, милостиви господарю, аз, бедната жена, произнесе тя през сълзи. Да, ти си вярна и единствената, на която мога да разчитам. Ако утре се върна, ще ми го дадеш обратно. В противен случай ще го връчиш на председателя на съдийската колегия, който ще предприеме необходимите стъпки. Лека нощ. Старата поиска да възрази, но той е избута навън, за да не се размекне, което нямаше да му е от полза. След като напусна графа, Пабло Кортео се погрижи на първо време да изпрати двамата вестоносци, а после се опъти към жилището си. Той беше вдовец и имаше само една дъщеря от починалата си съпруга. Дъщерята Хосефа беше неговото божество въпреки че не притежаваше нищо божествено. Имаше висока и мършева снага като баща си, едри кости и недодялани движения. Лицето й без восъчно жълт цвят, половината от зъбите липсваха, а очите й наподобяваха тези на кокомявка, принудена да ги отвори на дневна светлина. Чертите й бяха гловати. Пабло Кортео не отиде в кабинета си, а потърси дъщеря си, която лежеше и пушеше цигара в един хамак, провесен в царящата до входа на къщата живителна хладина. Ах, папа, какво прави при графа в този необичаен час? Получих юмрук умрук между очите, боботи той. За какво стана въпрос? За какво друго, освен за Алфонсо? Хеме, той все пак е негов племенник. Така е. О, да знаеше само старият как стоят нещата. Бих искал да го видя. Разговорът най-напред се завъртя около комарджийския дълг, сет не засегна тази история с дуела, вината за която носиш изцяло ти. Аз, удиви се момичето да не би аз да съм дала повода за дуела. Не, но не позволи на Алфонсо да се яви. Страхуваше се за неговия скъп живот, а самият той навярно още повече. Какво общо има това с днешната работа? Граф Ембар е списа на Дон Фернандо. Този пък заговори за уволняване и какво ли не. Няма да посмее, произнесе Хосефа пренебрежително. Алфонсо не би го допуснал. Ха, графът ще му стегне юздите. Той направо твърди, че аз погубвам неговия племенник. Ти не, а аз рече дамата самоуверено. Тук имаш пълно право. Впрочем, писмото на граф Ембарес даде резултат, какъвто не съм и помислял. Може би тъкмо това да е нашето щастие. Дон Фернандо ще се дуелира вместо Алфонсо. Хосеф с един скок се намери вън от хамака. Кога? Не знам във всеки случай в най-скоро време, защото графът не е свикнал да отлага такива неща. Какво би станало, ако бъде застрелян? Татко. Пронизан. О, дуел с шпаги. При тези обстоятелства е още по-опасно. Веднага бихме спечелили. Завещанието е изготвено и наследникът е Алфонсо. И аз с него, засмя се девойката. Да, и ти с него. О, хитроумен план измисли моят добър брат там, в Родриганда. Искаше да получи за себе си и сина си всичко, а ти и аз подаяние. Но ние сме го надраснали по хитрост. Ти също ще наследиш, така стоят нещата. Любопитна съм какво ще каже Алфонсо за предложението ни. Вероятно няма да каже да. Защо не? Намираш ме за недостатъчно красива? Запита Хосефа раздразнено. Нямах това предвид, отвърна Кортео. Но като стане граф, ще поиска да се ожени за графиня. А аз да не би да искам нещо друго. Като ме вземе, ще стана графиня. Хеме, има някаква логика, но ще падне битка, преди да се съгласи. По любов или принуда, Алфонсо ще се съгласи. А ако дон Фернандо не загине на дуела, Хосефа сведе поглед и отвърна. Ох, мъже, колко сте слаби духом! Очите на бащата дълго проучваха лицето й, след което той каза. Имаш предвид, че трябва да загине? Да, ако не от шпагата. То от нещо друго. Колко време ще трябва да чака човек? По грозното й лице си изписа някаква демонска алчност. Да чака, повтори Кортео. Който дълго чака, често остава без нищо. Тогава действай. Необходима ли ще ти е моята помощ? Може би отвърна загадъчно той. Ах, вече си стигнал до някакво решение, попита Хосева. Какво е то? Още преди да ме повика графът, исках да говоря с теб по този въпрос. Нали прочете писмото на брат ми, Гаспарино? Да, графът да бъде погубен. Този план допада ли ти? Не съвсем. Не ми се Дон Фернандо да умре. Ако го оставим жив, винаги ще имаме оръжие срещу Алфонсо и брати. Човек не знае как ще се прояви любовта на племенника и брата в различните случаи. Имаш право. Можем да го предадем на пиратския капитан Ландола, който ти едни ще бъде тук. Освен това, не ми стиска да стана убиец на човек, комуто все пак трябва да сме благодарни за много неща. Да сме благодарни, присмя се Хосефа. Къде ти умът? Та нали работиш за него? Все пак нямам нищо против, тъй като и аз намирам, че е по-правилно да останеш жив. Не паднали ли на дуела? ще трябва да предизвикаме мнима смърт. Но кой ще ни даде подходяща отрова? Познавам един, комуто са известни всички отрови и развива с тях тайна и доходна търговия. Стар индианец, живее в Санта Анита. Казва се Базилио. Ще поговоря с него. Но едва след като се реши дуелът. Как стоят нещата с Алфонсо? Уведомих го за необходимото чрез пратеник още преди три седмици. Днес графът също заповяда да се изпратят двама души при него и те ще го срещнат по пътя. Така че той ще се върне и то до няколко дни. Слава Богу, отново ще е при мен. Очите й радостно заплъмтяха. Виждаше се, че момичето действително обича Алфонсо, а в душата й се тееше вулкан от страсти. Горко му, ако отблъсне тази любов. На другата сутрин слънцето още не бе докоснало с целувка русата, а граф Фернандо и секундантът Виконте вече бяха напуснали град Мексико и яздаха към езерото Тескоко. Двамата сеньори носеха мексиканското национално облекло. Голямо, украсено с златни шнурове сумбреро, чиято широка периферия засенчваше целите рамене, тъмна жилетка с множество малки сребърни копчета. Богато извезани с злато и сребро предпазители за крака, които стигат до коленете и са притегнати към тялото с кожен пояс над обикновените панталони. Седлата бяха гарнирани с злато и сребро, като високият преден връх и облегалото бяха обковани с сребро. Мунштукът и амуницията също бяха украсени. Поводът представляваше пъстър копринен шнур, шпорите сребърни, с големи колелца. Затлъка на седлото бе прикрепен от цветно сарапе. От двете страни на коня се спускаше ниско долу мека кожа с козината, служеща за защита на пистолетите. От седлото висеше и ласо. Двамата кабалероси не разговаряха помежду си каквото имаше за уговаряне, беше уредено. Виконте навярно подозираше какво става в душата на графа и не му досаждаше с празни приказки. Когато стигнаха на уреченото място, противникът вече беше там. Бе довел със себе си лекар и един неутрален свидетел. Двамата противници отхвърлиха всякакъв опит за помирение и застанаха с голи шпаги един срещу друг. Знакът бе даден и двобоят започна. Ако граф Ембарес е смятал, че ще се справи набързо с Родриганда, много се лъжеше. Дон Фернандо беше изкусен фехтовчик. Отдаде му се в първия ход да рани противника, но с това само го направи по сърцат, та във втория ход да употреби цялото си умение и сила и да постигне отплата. Беше по-трениран от Родриганда, провървя му в един финт и шпагата му прониза Дон Фернандо в гърдите. Улучен съм, извика той и се свлече на земята. Лекарят тутък си се озова при него и като прегледа раната, Увери, че макар да не е опасна за живота, е значителна и достатъчна за прекратяване на двубоя. Граф Ембарес заяви, че е удовлетворен и препусна. Дон Фернандо бе грижливо превързан и настанен в копето на неутралния свидетел, което потегли към дома му. Когато стигнаха там, Кортео и дъщеря му се засуетиха, но подаден от графа, знак лекарят ги отстрани. Графът пожела да види само Старата Мария. Тя се появи и бяха поверени грижите по него. След като лекарят даде необходимите указания и си замина, тя каза, «Донесох завещанието, милостиви господарю». Не беше необходимо, усмихна се той. «Ето ти ключа, заключи го. Там във второто чекмедже на писалището». Мария го извърши с грижовност и старание, зарадвана от доверието, с което се ползваше. В жилището на секретаря на щата бяха съвсем различни. Баща и дъщеря се раздираха от озлобление. Какво сме му сторили? Гневеше се Хосефа. Нищо, съвсем нищо, отговори бащата. Тази стара дойка се е умилквала, без да предполагам. А този граф Ембарес, за когото казват, че е добър фехтовчик, всъщност е само един дървеняк. Не можа ли да насочи удара си малко по-долу? Още сега тръгвам за Санта Анита. Да, тръгвай. Всеки час за нас е изгубен. В действителност ми се щеше да изчакам за връщането на Алфонсо. Отровата все пак можеш да поръчаш. Правилно. Тогава да потеглям Пабло Кортео нареди да оседлаят коня му и препусна надолу по дългата пасеко де Букарели. После още по-нататък, докато стигна до пасео де Вига, по която се отива до двете селца, Санта Анита и Икстакалто, населени изключително с индианци. С плоскодънни лодки червено кожи превозват по канал Чалко до града плодове, цветя, царевица, сено. Жени в ярко червени поли, дечурлига и кучета делят място с пишния товар вързана на два пръта покривка ги предпазва от палещите лъчи на слънцето. Вляво се простират прочутите Цхинампас, плаващите градини на индианците. Някога повърхността на езерото Чалко е била чиста, водите прозрачни, ала индианците са я покрили с салове и тръстикови рогоски, върху които са положили пръст, за да съдят зеленчуци и цветя. Растенията пускат корени, които се закрепват така здраво, че вълните не могат да отнесат саловете и се образуват малки, оградени с плетове от рози островчета, от които се добиват най-вкусните плодове и зеленчуци. Тези индианци не са езичници, а католици, наричани Индиус Фиделес. Мирните, за разлика от Индиус Бравос, свободните, диви индианци. Наред с християнството, те са запазили някои възгледи и обичаи от предишната си вяра. Сред тях има хора, които са много по-опасни от някой волен команч или апач. Един такъв бе и Базилио, докторът по отровите, беше наследил от баща си познания върху всички индиански отрови, тяхното приготовление, употреба и въздействие. Достатъчно безсъвестен. Той бе развил от знанията си търговия и навярно бе уморил повече хора, отколкото бизоновото чело и мечешко сърце са повалили с оръжията си в честна борба. Неговата колиба бе известна на всеки и Кортейо също я знаеше. Той насочи коня си към малкия двор, където посетителят би останал незабелязан и почука беше му отворено едва на повторното чукане. Грозното лице на една стара жена се ухили среща му и запита. Какво искате? Базилио лекарят в къщи ли е? Не. Не зная също така къде е и кога ще се върне. Кортео извади от джоба си едно сребърно песос, показа и го и отново запита. Базилио в къщи ли е? Може би. Ще надникна. Дайте парите. Ще ги получиш, ако си е в къщи. Тук е. Без забавене отвърна тя. Дайте ги. Мога ли да вляза при него? Да. Елате. Кортею подаде монетата на старицата и влезе. Тя затвори след него и го въведе в малко помещение, което наподобяваше по-скоро кошара, отколкото човешко жилище. Седнете, нареди му. Ще отида да го доведа. Когато тя изчезна, Кортео се огледа за някакъв предмет, на който да седне, но не видя нищо друго, освен куп и съхнала трева и се настани там. Отново бе принуден да почака, докато индианецът се появи. Беше малко сухо, човече с остри, черти и страховит ястребов нос, върху който се мъдреха огромни очила. Какво желаете? Запита той. Може ли човек да говори открито с вас? Отвърна с въпрос секретарят. Да, но да остане в тайна. Продавате ли лекарства? Да. Добри и лоши. Всички са добри. Имам предвид отровни и неотровни. Да. За отровните ли искате да говорите с мен? В такива случаи човек трябва да е предпазлив. Кой сте? Не е нужно да се знае. Не съм Алглазил звезда, мога да се закълна. Звезда Алглазил, ИСП, полицейски агент. мист. Добре. Имате ли пари? Всеки, който желая да разговаря с мен за отрови, трябва да даде 10 песос. Ще платите ли? Кортео извади сумата от портфейла си и му я даде. Доволно ухилен, Индианецът прибра парите и рече. Сега можете да питате. Има ли отрова, която да предизвика у човек мнима смърт? Запита Кортео. Да, дори няколко. Кой ще я получи? Здрав мъж на около 50 години. Наложително ли е да се пробуди отново? Да, след една седмица. Кога искате да я имате? Незабавно. Ще дам каквото поискате. Струва 100 песос. Плащам ви». Добре. Това се казва кратка и хубава търговия. Изчакайте малко, докато я донеса. Базилио се отдалечи и този път отсъства близо час. Когато се върна, носеше в ръка малка кисийка, която подада на секретаря. Ето я, каза той. Кортео взе кисийката със съдържание, едва четвърт на пръсники и попита. Това ли е? Мога ли да я отворя? Ваша воля. Захили се отровителят. Кортео отвори хартийката. Тя съдържаше някаква маса без миризма и цвят, напомняща стрито на прах стъкло. Може ли човек да я пипа, без да му навреди? Тя действа само в стомаха, гласеше отговорът. А как да я дам? Разтворена във вода я прибавете към храната или напитката. Въздействието се проявява за една нощ. Има ли противоотрова? Не. А и употребата на други лекарства не препятства действието й. Тогава ще я задържа и платя. Но вие отговаряте за ефекта. Разбрахме ли се? Няма да се кълна, ала сам ще се уверите, че прахът действа, както обещах. В противен случай ще дойда да си взема парите, а вас ще доложа като отровител. Знаете, че това се наказва със смърт. Докторът по отровите се усмихна с превъзходство. Кой е виновникът, сеньор? Онзи, който приготвя отровата или онзи, който я дава на хората? Според мен вторият е по-виновен. Дайте парите и си вървете. Кортео наброи 100 песос на Базилио. После прибра грижливо отровата и вече се канеше да си тръгва, когато го споходи нова мисъл. Чакай, нимият мъртвец получава ли петна на разложение? Не, но в моя случай трябва да са на лице. Хеме, това е лошо, отвърна Базилио с лукава усмивка. Не е ли най-добре човекът действително да умре? Тогава със сигурност ще има такива петна. Не, не бива да умира. Но могат ли петната да се предизвикат изкуствено? Хеме, това ще струва още 50 песос. Базилио, вие сте шегубиец. Сума пари изтисквате от мен. Давам ви 20 песос. 50 или си вървете. Друго положение няма. Базилио даде вид, че си тръгва. Стои, давам 30. Мигновено реши Кортео. Почакайте тогава. Ще донеса каквото трябва. Индианецът тръгна и след 10 минути се върна с малко шишенце, в което имаше някаква жълта течност. Нали знаете местата, където покойниците получават петна на разложение? Натопете едно парцалче в тази течност и намажете местата. Колкото по-обилно, толкова по-тъмни ще станат. Дайте я! Ето парите! Кортейо подаде 30 песос, които индианецът прибра в джоба си с нескрита радост. След това напусна колибата и побърза да се отдалечи. Всеки, излязал от жилището на Базилио, незабавно попадаше под подозрението, че е изключил някаква зловеща сделка. Седма глава. Едно мерско дело, когато Кортео яздаше обратно по пасе от Ела Вига, насреща му се зададе един ездач, който, изглежда, не бе свикнал да седи на кон. Носеше леко лятно облекло, а на главата си огромно сумбреро. Кортео спря изненадано коня си. Познаваше човека, ала не го очакваше тук, беше капитан Хенри Коландола. Здраво стиснатите устни с презрително отпуснат ъгъл, остро извитият нос – пронизващият поглед на сивите очи даваха да се разбере, че той няма работа с хора от средна ръка. Капитан Ландола не беше обикновен моряк. Това знаеха всички, които го познаваха. Те единодушно заявяваха, че въпреки испанското си име, той е истински янки, който и от дявола не се страхува и ако трябва, ще влезе под пълни платна в пъкала и ще излезе без да е изгубил рея или стенга познаваше всички морета и пристанища и минаваше за човек, за когото всеки товар е добър, стига само да носи пари. Да, дори се шушукаше, че не отказва и пратка негри, независимо, че робството, макар и само на хартия, е премахнато от великите сили и много не го е грижа за кръстосвачите. Възможно ли е? Нима това сте вие, сеньор Хенри Коландола. Запита Кортео. Да, аз съм, отвърна морякът. А какво правите тук на пасео? Тръгнах да ви пресрещна. Мен, удиви се Кортео. Да, не знаехте ли, че съм акустирал във Веракрус? Не получихте ли писмо от вашия брат? Получих. Е, тогава всичко е наред. Минах през тази проклета, пълна с разбойници и треска страна, за да оговоря с вас устно сделката. Потърсих ви у дома, но открих само дъщеря ви, която ми каза, че сигурно ще мога да ви срещна на пасео. Така и стана. Колко непредпазливо! Не бива да ви виждат. Вярно, че тук никой не ви познава, но дяволът често си няма работа. Когато двама души искат да сключат сделка като нашата, никой не бива да ги мярка заедно. Съгласен съм. Сега се поразходете с коня, където намерите за добре и елате тази вечер към 10 часа пеша сам. Добре, ще бъда тук. Ландола продължи, а секретарят подкара в къщи. Когато пристигна, дъщеря му го посрещна напрегнато. Видя ли Базилио, получили средството? Разбира се, но е дяволски скъпо. Разказвай. Секретарят информира Хосефа за посещението си при доктора, след което я опрекна. А ти как можа да допуснеш такъв гаф, като изпрати капитана да ме пресрещне? Гафът щеше да е по-голям, ако го бях оставила да те чака вкъщи. Той това ли искаше? Непредпазлив човек. Спомена ли нещо за сделката ни? Не, нито дума. И ти също не. Малко смутена, Хосефа отвърна. Направих опит но той не прояви интерес. Така си и мислех. Мъж като Ландола не би разговарял за такива неща с жени. Каза ли му къде съм? Не. Осведомих го само, че може да те срещне на пасео. Значи средството е от теб. Какво представлява? Прах или течност? Секретарят отвори кисийката и показа съдържанието на дъщеря си. Кога ще го употребиш? Още днес. Налага се да изчакаме. Алфонсо не е дошъл. Не е необходимо непременно да е тук, трябва поне да говоря с капитан Ландола. И утре Дон Фернандо ще получи праха. Напълно възможно. Но как? Дъртата Мария не допуска никого при него. Варди го като дракон. Все ще се намери някакъв начин. Какво е въздействието? Проявява се за една нощ и трае цяла седмица. Но тогава Дон Фернандо би могъл да умре, понеже е ранен. Вината няма да е моя. Моето желание е само да предизвикам нима смърт, а умрели, Съвестта ще ми е чиста от всякакви угризения. Мръкна си и Кортео се отправи бавно към мястото на срещата. Не му се щеше да идва на кон, защото това би затруднило разговора с Ландола. Скоро срещна капитана. О, точен сте! Възкликна Ландола, разпознавайки секретаря. Много добре. Обичам точността. Аз също. Къде прекарахте времето си, сеньор Ландола? Е, има различни въртепи, в които човек се чувства добре. Но да не говорим за това гласеше отговорът. Хванете ме под ръка и да пристъпим към делата. Те закрачиха рамо до рамо, като си шепнеха тихо. Получихте ли писмото от вашия брат Гаспарино? Започна капитанът. Да. А вие вашите инструкции, сеньор Ландола? Не. Тъй ли аз пък мислех? Хеме, вие само се изразихте погрешно. Сеньор, разсмя се късо Ландола. Капитан Хенрико Ландола сам си е господар. Не приема от друг заповеди и указания. В такъв случай, прощавайте, не казах думата в смисъл на нещо наредно. Така е добре. Та исках да ви кажа, че вашият брат ме помоли да ви подпомогна в една секретна работа. Доколко, хеме, доколкото да отстраня някакъв човек, изтърси капитанът. Мъртъв или жив? Според желанието на брат ви, мъртъв. А ако имам различни намерения от тези на брат ми, зависи от заплащането, ухили се Ландола. Колко ще предложите? Хиляда дуро звезда ще ви бъдат ли добре дошли? Звезда песо дуро. Приблизително три марки. Банемист. Съгласен. Какво трябва да направя с този човек? Да изчезне. Къде? Където ви е угодно. Добре. Кога мога да получа товара? Колко време ще останете в пристанището? До уреждане на нещата. Но се надявам, че няма да ме подлагате на мъчение в това проклето гнездо на треска. В противен случай вдигам платната. Нямам желание да умирам. Ще побързам. Знаете ли за кого става въпрос? Не. Аз вземам товара си. А дяволът да бере грижа, кой е? Ако беше светло, ще щеше да разбере от лицето на капитана, че лъже. Прозрял плановете на двамата братя, Ландола тайно хранеше намерение един ден да вземе своя дял. Но той ще ви каже името си, забеляза секретарят. Няма да му повярвам. Матросите ще го чуят. Никой от тях няма да го види. По-късно ще разберем ли къде сте го откарали? Възможно е. За сега още не зная. Добре. Да приемем, че човекът утре умре. Кога ще бъде погребан? Би трябвало до два дни. Ала, неговият племенник не е тук. В такъв случай ще го погребат в негово отсъствие. Не е много прилично. Аха, значи е знат на личност. Хеме, но при издъхването си той ще каже на лекаря, че иска да го балсамират. Няма да го допусна. Претекстът ще бъде, че няма такава традиция в семейството, или пък, че покойникът е имал предразсъдъци в това отношение. Правилно. А как ще го отнесем до пристанището? Хеме. В ковчег, разбира се, не. Може би ще е най-добре в някой лек кош. Действително. Но как ще го откарате до крайбрежието? С мулета. А на кораба? Качването на коша си е ваша работа, сеньор Ландола. Хеме, това не ми харесва. Но от мен да мине, ще ви направя услугата. Само гледайте кошът да не пропадне на е да един с пътя. И мен безпокои тази мисъл. Пътят до морския бряг никак не е сигурен. Той гъмжи от бяла и червена измет, която не буди никакво доверие. Трябва да се погрижите за надежна охрана. Трудно. Ще се наложи да се посветят хората в нещата. Не е необходимо. Тръгнете лично с тях. Навярно няма да имам възможност, но ще помисля. А вие как ще разберете, че сме пристигнали, сеньор капитано? Много просто – изпращате някой да ме извести на кораба. След това, вие самият ли ще дойдете? Още не зная. А вие да не влезете с коша в града. И през не ми минава. Потърсете на брега някое усамотено място, удобно за пристан с лодка. Разбера ли, че сте дошли, идвам през нощта за коша. Така е добре. Сега сме на едно мнение. Тогава да се сбогуваме. Бързате ли? Планирал съм още едно малко развлечение, сеньор Кортео. Знаете, животът в морето е дяволски скучен и слезе ли човек на сушата, не бива да се държи като магаре. Разбирам. Тогава лека нощ, сеньор. Лека нощ. Побързайте с погребението. Ще стане достатъчно бързо. Двамата порядъчни мъже се разделиха. Раненият граф Фернандо лежеше в леглото, без да подозира, че погребението му е вече подготвено. Щастието или по-скоро дяволът се усмихна на Кортей. Той стигна в палата на господаря си, и поиска да се отправи към жилището си, но срещна старата Мария Хермоес, която носеше от чешмата чаша с вода. Как е дон Фернандо? Осведоми се той. Не се оплаква, отвърна Мария. Появи ли се треска? Не, но чувства ужасна жажда. Почти всеки четвърт час му нося чаша студена вода. Лекарят идва ли пак? Два пъти. Каза, че не е засегнат важен орган и няма опасения, стига да не се появи нещо неочаквано да си пожелаем графът скоро да оздравее. В тези горещи местности и най-малкото нараняване може да се окаже опасно за живота. Това е вярно. Но аз нямам време, сеньор. Лека нощ. Бяха се спрели пред вратата за жилището на Мария. Старата сигурно искаше да влезе и вземе нещо. Ето защо остави за малко чашата в близката ниша на стената и отиде в стаята. Кортео едва бе тръгнал. Един бърз поглед го убеди, че е сам. С трескава припряност той извади кисийката и изсипа съдържанието в чашата. След това бързо се отдалечи. Хосефа Кортео още не беше си легнала в очакване на баща си. С радостна възбуда той разказа, как му се е удало да извърши престъпното дело. Тя го слушаше със захлас и когато свърши, плесна възторжено с ръце. Ах, великолепно, възкликна. Спечелихме всички неизвестности отпаднаха и сега със сигурност зная, че ще стана графиня. Алфонсо кога ще бъде тук? До няколко дни, но ако е бързал, може да пристигне още утре. Тази нощ няма да мога да заспя от радост и очакване. При все това трябва да отидеш в спалнята си. Ако с графа се случи нещо необичайно, всички ще се разбудят. Всеки ще се появи полуоблечен и сетне, би могло да направи впечатление, ако си напълно облечена. Внимавай и за най-дребните неща. Имаш право. Мисля само кога графът ще изпадне в цепенение ще предоставиш ли на Мария възможността да се разпорежда в болничната стая? Дори и не мисля. Така щях да те посъветвам и аз, ай да те предупредя. Графът, изглежда, е подготвил друго завещание. Царамба по дяволите. Изрога Кортео изплашен. Да, най-малкото го предполагам. Не е ли вярно, че преди дуел човек привежда делата си в порядък? Разбира се, във всеки случай и Дон Фернандо не го е пропуснал. Писал е в продължение на доста време, както каза слугата Арнолдо. Това все още не е повод да се мисли, че е изготвил ново завещание. Имам и други доводи. Защо държи в тайна, което е писал? Защо не го е заключил в писалището си, където съхранява подобни неща? Някъде друга да ли го е съхранил? Да. В ръцете на тази вещица Мария Хермоес. Дявол, възкликна Кортео изумен. Със сигурност ли го знаеш? Да. Излязла е от покойте му с голям плик, запечатан на пет места, а когато той се върна от дуела, отново му го занесла. Кой ти го каза? Камериерът. Това наистина е странно. Към мен вчера той показа голямо недоверие, а към нея голямо доверие. Сигурно е променил завещанието. Но какво може да промени? Алфонсо си остава наследникът. А може би не, рече Хосефа. Дон Фернандо не е доволен от него и има право да го лиши от наследство тъй като Алфонсо е само племенник. Друго яче стоят нещата с имотите на Дон Мануел в Испания. Те са майорът Звезда и при всички случаи ще преминат в ръцете на Алфонсо. Звезда майорът – наследствени мод, който се предават на първородния. Бънемист